11 глава. Коди знаеше, че Сидни ще й хареса, но щом стъпи в този изумителен град, разбра, че това беше любов от пръв поглед. Много беше чела за красивия мегаполис и дружелюбните хора, които живееха в него, и бе разглеждала стотици снимки на забележителностите му. Сградата на операта, център за сценични изкуства е една от емблемите на Австралия, задължително присъстваше във всички каталози и туристически брошури и изглеждаше внушително, особено вечер, когато осветлението й придаваше някаква особена атмосфера. Но фотографиите не разкриваха истинската й красота. Виждайки я наживо, Коди бе изпълнена с благоговение. Беше изумителна. Както и Харбър Бридж. Приближаваше полунощ, когато самолетът направи кръг над града и се приземи. На летището ги очакваше кола, която ги закара до новия Хамилтън с изглед към пристанището. Въпреки твърдото си решение да стои колкото може по-далече от Ейдън, Коди осъзнаваше, че ще бъде проява на неблагодарност, ако отседне в друг хотел. Предварително си беше резервирала единична стая, но след пристигането им той не й даде право на избор. Още щом застана на рецепцията, Ейдън улови за ръката и я поведе в противоположната посока. Докато минаваха през фоайето, всички от персонала искрено се усмихваха, зарадвани да видят шефа си, а той поздравяваше всеки един, от управителя до портиера, обръщайки се към тях по име. Коди се опита да издърпа ръката си, но Ейдън само я стисна по-силно и продължи към асансьорите. Не искаше да прави сцени, затова реши да изчака, докато останат сами, за да му каже мнението си. Това, че беше собственик на хотела и беше свикнал да се налага, не му даваше право да се държи така властно с нея. Не я беше попитал дали искаше да остане, а просто натисна бутона за последния етаж и я уведоми, че ще дели апартамента с него. Каква е тая страст към високите етажи? Отправи ослепителна усмивка. Обичам да съм отгоре. Коди се изчерви. Колкото и да се опитваше, не можа да пропъди образа на Ейдън, гол и потен върху нея. Усети как лицето й пламва и наведе глава, за да не се издаде. Асансьорът спря на последния етаж, вратите се отвориха и двамата прекосиха широко фоайе. Апартаментът беше прекрасен. Озоваха се в огромна всекидневна, обзаведена с плюшени дивани и столове, и красиво аранжирани свежи цветя във всяка ваза. Встрани се намираше просторна трапезария с маса от мрамор и махагон и напълно зареден бар. Цветовете бяха наситени и земни, кремаво, кафяво и бронз, с акценти от черно. Обстановката беше модерна, подсказваща предимно мъжко присъствие, но в същото време изтънчена и елегантна. Но онова, което наистина привличаше вниманието, беше гледката. Цяла една стена, от пода до високия 3 метра таван, беше от стъкло, точно над внушителния Харбър Бридж. Коди беше поразена от гледката. Пиколото внесе двата и куфара и ги остави в спалнята. Ейдън носеше само пътна чанта и дипломатическо куфърче. Влезе в стаята и отвори една врата, зад която се разкри огромен, обособен като гардероб килер, пълен с дрехи. Остави чантата върху малък скрин и отиде до бюрото в спалнята, където сложи куфърчето. Коди го наблюдаваше как вади лаптопа и няколко папки. Никога ли не каниш гости тук? Сам ли отсядаш в апартамента? Понякога го използват Реган и Алек. Естествено, и Спенсър. А Уолкър? По лицето му премина сянка. Не, отвърна мрачно. Очевидно не обичаше да говори за най-малкия си брат. Реган и беше споделила за проблемния член на семейството им. Коди бе сигурна, че Ейдън се измъчваше заради многобройните съдебни дела, които брат му беше предизвикал с лекомисления си начин на живот. Обикновено Ейдън открито посрещаше проблемите, не беше типично за него да ги пренебрегва или да се крие от тях, ала нещата, свързани с Уолкър, бяха много по-деликатни. И разрешаването им беше доста по-сложно. Имаш ли планове за утре? Зададе въпроса, без да я поглежда, докато включваше компютъра. Аз да имам планове. Тя едва не се разсмя. Графикът ми не е запълнен като твоя. Смятам да наема кола, да взема карта от портиера и да разгледам града. Разполагаш с кола и шофьор. Оставяйки монитора включен, той мина по край нея и се запъти към бара във всекидневната. Извади бутилка вода от вградения хладилник, подаде я и взе друга. Кажи ми истината, Кордалия. Знаеш адреса на семейство Рейбърн и искаш да отидеш там, за да огледаш къщата, нали? Тя повдигна колебливо рамене. Може би. Те живеят в затворен комплекс.
Трябва да прескочиш висока каменна ограда, за да проникнеш в него. Усмихна се, представяйки си сцената. Няма такава опасност, увери го Коди. А ти откъде знаеш всичко това? Един от сътрудниците ми ги наблюдава постоянно, обясни Ейдън. Само искам да ги огледам, без да разберат за мен. Балът на галерията е идеалната възможност, каза той. Споменах ти, че те задължително ще присъстват. Прави се в полза на изкуството и се провежда ежегодно. И ти всеки път си сред поканените. Да, така е. А изобщо ходи ли си някога? Не, но съм един от дарителите. Искаш да кажеш, че даваш пари? Точно така. И си сигурен, че те ще бъдат там? Луис ми изпрати списъка на гостите, който ти показах. Семейство Рейбърн са сред тях. Както и бащата на Симон, Джулиан Тейлър. Кой е този Луис? Един от изпълнителните ми директори. На практика той управлява този хотел. Добре тогава. С удоволствие ще те придружа на бала, ако нямаш нищо против. Той се върна в спалнята, седна пред компютъра и отвори електронната поща. Беше в състояние да работи с пълна пара, макар че поспа 2-3 часа в самолета. Предстоеше му да прегледа 80 съобщения. Корделия. Подвикна след малко. Погледна през отворената врата и забеляза, че не бе помръднала от мястото си във всекидневната. Какво има? Стоиш като вкаменена, отбеляза той. И добави загрижено, не е необходимо да правиш нищо, което не искаш. Знам. Просто се чудех как ще реагирам, когато я видя. Ще се справиш, успокои Ейдън. Сега иди да поспиш. Преди да влезе в стаята, тя попита. Кога е балът? В събота. Толкова скоро. Само след 3 дни. Канеше се да възрази, но премълча. И заяви решително, ще успея. Помисли си, че може да си купи рокля утре, да обиколи града, да се настрои за кардиналните промени, които я очакват, и да се подготви за предстоящата вечер. Остават ти 2 дни, Корделия. Днес е четвъртък. Не, грешиш. А часовата разлика? Напомни и той. Сидни е с един ден преди нас. Съвсем беше забравила за промяната във времето и се почувства объркана. Едва 2 денонощия, за да се настрои психически и да се изправи очи в очи с Симон. Трябва да обиколя магазините, за да намеря нещо подходящо. Когато пътувам, не нося в багажа си бални рокли. Луис знае на кого да се обади. Ще ти помогне. А сега иди да си починеш. Корди не възрази. Беше уморена, но въображението й бушуваше и сънят бягаше от нея. И причината за това беше Ейдън. Не можеше да спре да мисли за него. Бостън щеше да бъде нейното спасение. Трябваше само да преживее това пътуване. Щом се озовеше далече от него, нямаше да й се налага да гледа русокосите красавици, увиснали на ръката му, да се примирява с властната му натура и да се преструва, че не се засяга от собственическото му отношение към нея. Щеше да бъде сама, точно както искаше. На всяка цена. Когато най-после си легна, заспа дълбоко и се събуди чак в 9 часа на следващата сутрин. Отвори бавно очи и примижа срещу изливащата се през прозореца слънчева светлина. Бяха и необходими няколко секунди да се ориентира, после отметна завивката, седна на ръба на леглото и се загледа в огромния кораб, влизащ в пристанището. Усети аромат на кафе от към съседната стая. Не беше запалена любителка на напитката, предпочиташе да се събуди с чаша ледена диетична кола. Взе си душ, облече къса бледорозова рокля и ниски обувки, върза косата си на конска опашка, влезе във всекидневната и застина на място. Ейдън стоеше до прозореца с още 2 мъже. Всички едновременно се обърнаха към нея. В черен костюм и снежно-бяла риза, той имаше свеж и делови вид. Тя се огледа неловко. Добро утро, каза Корди тихо. Нямах намерение да ви прекъсвам. Ще си взема една диетична кола и веднага ще изляза. Корделия, искам да те запозная с Луис. Той ще състави графика ти за днес. Младеж с пясъчно руса коса и красиви кафяви очи се приближи и стисна ръката й. Ейдън кимна към другия мъж. А това е Кавано. Ще ти бъде шофьор, докато сме тук. Непознатият приличаше на фитнес инструктор. Или по-скоро беше бодигард. Беше висок и набит, с широки рамене и изпънато тяло. Той също тръгна към нея, за да я поздрави. После й подаде визитна картичка с телефонния си номер. Моля ви, носете я винаги със себе си. Ще бъда в фоайето, обясни той.
Когато сте готова, ми позвънете или ми изпратете съобщение, и аз ще докарам колата. Струваше и се нередно да възрази, защото човекът просто изпълняваше заповеди, но наистина нямаше нужда от шофьор. Само щеше да губи времето си, докато я чака. Ейдън, може ли да поговорим? Той прелистваше някакви документи, но вдигна очи към нея. Какво те тревожи? Попита нетърпеливо. Тя се обърна към Луис. Правилно ли чух, че вие ще съставите графика ми? Чудеше се какво ли означава това. Младежът ѝ подаде лист с фирменото лого, върху който бяха написани часовете и местата, които трябваше да посети. Позволих си своеволието първо да ви уредя среща в магазина за дрехи Чеснов. Той обслужва само определени клиенти и не се занимава с масови продажби, поясни Луис. Работи само по поръчка. Ще ви очакват в 11. Собственичката разполага с приблизителните ви данни и ще ви предложи богат избор от бални рокли, които да пробвате. Под приблизителни данни имате предвид размерите ми. Точно така. И кой е толкова наясно с тях? Аз, засмя се Ейдън. По предположения. Не знаеше какво да отговори, ала звънецът ти помогна да се измъкне от неудобната ситуация. Луис отвори вратата и в стаята се появи сервитьор, тикащ отрупана с храна количка. Отиде до масата, подреди два прибора и започна да подрежда ястията, достойни за крал. Освен обичайната закуска от яйца, бекон, кифлички, кисело мляко и мюсли, имаше и огромна купа с всички плодове, за които човек можеше да се сети. Луис и даде картичка с номера на мобилния си телефон и двамата с кавано си тръгнаха. Тя веднага се насочи към хладилника за диетичната си кола. Сложи лед в чашата, взе бутилката, отнесе я до масата и седна. Изведнъж почувства вълчи глад и грабна една маслена кифла. Ейдън се присъедини към нея. Целия ден имам срещи. Той си сипа кафе от сребърна кана. Но преди да тръгна, трябва да поговоря с теб. И за какво по-точно? Тя пъхна в устата си едра, сочна ягода. За семейство Рейбърн. Те са доста известни в Сидни, за което, естествено, има заслуга бащата на Симон, който притежава Мерик Ентерпрайсис. Крейг и Симон са влиятелна двойка. Той работи в Мерик и поради това е доста богат. Ако се съди от начина му на живот, определено знае как да харчи парите си. Което вероятно е единствената причина Симон да се омъжи за него. Тя много държи на парите. Едва ли е било заради външността му. Колкото и жестоко да звучи, си мисля, че ми напомня на Булдог. Ейдън се разсмя. Струва ми се, че снимката, която Алек намери, е правена съвсем наскоро. Наистина малко прилича на Булдог. После продължи сериозно, двамата обаче са уважавани членове на обществото. Да не говорим, че щедро спонсорират изкуството, културата, университетите. Често се появяват по различни светски мероприятия. В крайна сметка те са образец за семейство, а синовете им се отнасят към майка си като към кралица. Коди отмести чинията си. При мисълта за Симон, обградена от деца, които я обожават, внезапно изгуби апетита си. Той се замисли за момент и продължи. Ти си на път да взривиш тази идилия. Трябва да предвидим реакцията им. Включваше и себе си в плана, което беше много мило от негова страна, мислено отбеляза тя. Всъщност, можеше да бъде изключително внимателен и мил, когато поискаше. Много пъти го беше виждала да се притичва на помощ на изпаднали в беда хора. Да, беше властен и деспотичен, но когато свалеше гарда, се показваха положителните страни в характера му. Може би се дължеше на умората от часовата разлика, но сега единственото нещо, което и минаваше през ум, беше да го целуне. Внезапно осъзна, че се взираше в устните му, затова затвори очи и пое дълбоко дъх. Вземи се в ръце и се овладей. Заповяда си тя. Да не ти действам като приспивателно. Пошегува се Ейдън, изтръгвайки я от фантазиите й. Коди се засмя. Заради часовата разлика е. И все пак чули какво ти казах. Да, че мога да взривя идилията. Не искам да се впускаме в това без предварителен план, затова имаш време до утре вечерта да решиш какво точно ще предприемеш. Договорихме ли се? Добре, кимна тя. Наблюдаваше го как взе мобилния си телефон и пъхна ключовете в джоба си. Отвори куфърчето и сложи в него документите, които беше преглеждал преди малко. Ако ти потрябва нещо, обръщай се към Луис, изрече делово той и излезе от стаята. Коди погледна часовника си.
Наближаваше 11, затова побърза да се преоблече и позвани за колата, въпреки че се беше зарекла да не го прави. Каваноя чакаше пред вратата на хотела. Денят беше прекрасен, не много студен, и тя се радваше, че можеше да излезе с лека връхна дреха. Шофьорът ѝ напомни, че в Австралия сега е зима, което я накара да се усмихне. В сравнение с свирепите зими в Чикаго и Бостън, тази в Сидни си беше чисто лято. Движението обаче беше също толкова натоварено. Отне им доста време да стигнат до магазина за дрехи. Над вратата нямаше фирмен надпис, липсваше и витрина с изложени модели. Сякаш от Чеснов искаха да скрият с какво точно се занимаваха. Мис Мари, възрастна дама с делови вид и поведение, я посрещна на прага и се представи. Улови я за ръката и я поведе навътре, където я очакваха шивачка и две продавачки, нетърпеливи да я обслужат. Помещението нямаше прозорци, но белите стени и килимите му придаваха доста просторен вид. В полукръг бяха наредени три люлеещи се стола, а точно пред тях беше издигнат подиум, заобиколен от три огледала, които показваха всеки недостатък. Жената беше възхитена от фигурата й. Крайно време беше да облека някоя, която не изглежда като клечка. А тези очи, невероятни са. Трябва да носите сапфирено синя рокля. Настоявам, че ще ви подхожда. Наистина изглеждате зашеметяващо, но сигурно го знаете. Не, не знаеше и нямаше представа как да отговори на тези превзети комплименти. Зашеметяващо ли? Мис Мари вероятно беше късогледа. Ние ще се погрижим за всичко, продължаваше тя. За бельото, грима, официалните дрехи, роклите и, разбира се, за наметките. Е, да започваме. Но аз имам нужда само от една бална рокля, поясни Корди. Съжалявам, ала получих други нареждания от мистер Медисън, отговори жената. Корди опита да възрази, но мис Мари не й обръщаше никакво внимание. През следващите 3 часа и половина изпробва десетки бални ежедневни рокли, поли и красиви копринени блузи. Възрастната дама и малкият и екип се отнасяха с нея като с манекен, подръпваха я и я обръщаха, но след като приключиха, Корди вече и беше измислила друго име. Вълшебница. Когато излезе от магазина, Каваноя чакаше. Върна я обратно в хотела, избирайки панорамен маршрут. Бе поискала да разгледа поне част от града, но все още не успяваше да преодолее часовата разлика. Единственото, за което купнееше в момента, беше топла вана и легло. Не видя Едън нито вечерта, нито на другата сутрин. Когато се събуди, той вече беше тръгнал на поредната серия от срещи, затова тя отново се обади на Кавано, който я разведе из забележителностите на града. Повозиха се на ферибота около пристанището. Времето беше дъждовно, но това не развали настроението й. По нейна преценка следобедът беше идеален. Да погледне внушителния мегаполис от към океана, само разпали желанието й да го опознае по-добре. Мис Мари и двете й помощнички пристигнаха в апартамента точно в 6 часа. Влязоха, натоварени с дрехи, скрити в найлонови торби. Корди остана безмълвна, що ми обясниха, че всички са за нея. Тъй като повечето от тях бяха приправени специално, нямаше как да ги върне. И отново се превъплати в манекенка. Подръпваха я, въртяха я, поправяха, пръскаха я с лак и в 7:30 промяната беше пълна. Косата й бе прихваната назад и кадриците се спускаха свободно до шията й. До сега Корди винаги се бе гримирала пестеливо. Никога не бе използвала очна линия или сенки. Много рядко прибягваше към спирала. Мис Мари обаче си имаше свои възгледи и лично я придружи да си купи козметика, като през цялото време не престана да я укорява, че подценяваше невероятните си черти. Продължаваше да я убеждава, че никога в кариерата си не била виждала толкова съвършено лице, толкова красиви очи, толкова сочни устни. Когато най-накрая й позволи да се погледне в огледалото, Корди не можа да се познае. Нейните очи, нейното лице, нейното тяло бяха напълно променени. Тази жена наистина беше вълшебница. Роклята, в подходящ за очите и цвят, беше изключително стилна. Беше с дълбоко деколте, а в горната си част прилепваше толкова плътно, сякаш се сливаше с кожата й. Дългата до земята пола беше права, сцепка от коляното. Корди никога не беше носила нещо толкова изискано и вече си мислеше, че към туалета не може да се добави нищо повече, когато мис Мари й подаде наметката с качулка. Беше от черно кадифе и подплатена със същия сапфирено син плат като този на роклята. Шивачката дори бе успяла да прикачи към нея малък капюшон.
Не можеше да повярва на образа, който я гледаше от огледалото. После реши да не мисли за космическата цена, която трябваше да плати. Едно такова разточителство наистина не беше оправдано, но за нея сега имаше значение само това, че ще бъде на бала с Ейдън. Чувстваше се като принцеса. Много жалко, че той не се държеше като принца от приказките. Няколко пъти беше почукал на вратата, за да й напомни, че ще закъснеят, ако не побързаше. От деловия поглед, с който я удостои, когато най-после се показа пред него във всекидневната, стигна до заключението, че наистина нямаше нищо общо с героя от приказките. Очевидно беше ядосан, че го накара да я чака. Единственият коментар за външния й вид беше доста пренебрежителен. Това горнище не прикрива кой знае колко. Благодаря ти, отговори му мило тя и се усмихна. Ти също изглеждаш великолепно. А той определено не беше за подценяване. В смокинг Ейдън имаше съвършен вид. Дори и с недоволната гримаса на лицето си. Много си красива, Корделия. Този цвят ти отива, отбеляза той, очевидно разкаян от хладното си отношение. Аз трябва да изглеждам красива. Цял отбор жени се потрудиха за това, отвърна тя, като вдигна ръце настрани и се завъртя бавно. Цял отбор, а? Подсмихна се той. Говоря сериозно. Мъжът се разсмя. Знам. Е, готова ли си? Докато й помагаше да облече наметката, Ейдън се наведе към ухото и прошепна. Харесвам парфюма ти. Топлият му дъх върху шията я накара да потръпне. Искаше да го хване под ръка, ала вместо това пристъпи напред. Ще тръгваме ли? Той натисна бутона на асансьора. Реши ли какво ще правиш? Да, доста мислих. Все още не искам да разговарям с нея, но и написах писмо. Ще помоля някой от сервитьорите да й го предаде. Написала си и писмо. Замислено повтори Ейдън. Тя бе прехапала устни и се взираше в елегантната си чанта, докато претегляше решението си. И не му отговори. Нямам търпение да видя погледа в очите й, когато разтърся из основи уредения и живот. Ако това ме прави да изглеждам жалка, нека е така. Кавано ги очакваше. Той зяпна от изненада, когато видя Корди, но намръщеното изражение на Ейдън възпря спонтанния му коментар. Традиционният бал се провеждаше в центъра Хофман Сиц, който се намираше на няколко километра от хотела. Скъпи коли и лимузини се нижеха пред вратите му в бавна процесия. Корди беше напрегната като струна. Ейдън очевидно долови безпокойството й, защото стисна ръката й. Усещам, че трепериш. Малко съм притеснена, призна тя. Страхувам се да не направя нещо, с което да те изложа. Беше поразен от тревогата й. Погледна я в очите и се усмихна. Никога не би могла да ме зле поставиш. Искаш ли да се обзаложим? Мислено го предизвика Корди. Думите му бяха ужасно мили, но се чудеше на самообладанието му. Значи, ако се разбеснея и стисна Симон за шията, изобщо няма да се стреснеш? Не, отговори спокойно той. А смяташ ли да го направиш? С подавеният смях в гласа му я накара да се усмихне. Възможно е. Спряха пред стълбището и един камериер приближи към тях с отворен чадър. Ще чакам в колата да ми се обадите, за да ви взема, заяви Кавано. Беше започнало да ръми, затова Корди вдигна качулката на главата си. Улови Ейдън под ръка и скачи стълбите, повдигайки по пътя под гъва на роклята си. Той знаеше, че в момента, в който свалеше качулката, всички погледи щяха да се насочат към нея. И се оказа прав. Дори някои от кавалерите доста невъзпитано я изпиваха с очи. Не остави наметката и в гардероба, в случай че им се наложеше да си тръгнат бързо. Приметна я на ръката си и поведе Корделия към събралото се множество. Балната зала беше огромна и красива, високо над нея се виждаше стъклен купол вместо таван. Гостите влизаха на първото ниво, опасващо цялото помещение, а пръстен от няколко стъпала водеше надолу към дансинга. Към купола се издигаха масивни колони, между които бяха наредени маси за по четирима. От тях се откриваше чудесна гледка към оркестъра и танцуващите. Приглушените цветове правеха пъстроцветните рокли на жените да изглеждат още по-живи. Ейдън забеляза подходящо за наблюдение място и спря. От тук можеха да виждат входа и целия дансинг. Постави наметката и върху един стол и се обърна към вратите, доволен, че една от колоните скриваше Корделия, без да ограничава видимостта й. Тук е доста студено, отбеляза тя. Не беше, но той се съгласи.
Обви ръка около раменета и я привлече към себе си. Така по-добре ли е? Да, прошепна тя, благодарна за топлата, успокояваща прегръдка. Елдън познаваше голяма част от гостите. Когато залата започна да се пълни, няколко двойки спряха, за да го поздравят. Докато той любезно се ръкуваше с тях, Корди забеляза много красив млад мъж да се приближава към масата им. Беше около 30 годишен, скестенява, но изрусяла от слънцето коса и усмивка, от която коленете на повечето жени биха омекнали. Косата му стигаше до яката. Беше доста по-дълга, отколкото беше модерно, и тя реши, че е някакъв сектант. В смокинга си изглеждаше толкова добре, колкото и Елдън. При това беше почти толкова висок, но не така слаб. Ясните му сиви очи блестяха насмешливо. Елдън разговаряше с някакъв младеж, който упорито се опитваше да препоръча услугите на компанията си на веригата хотели Хамилтън, но с периферното си зрение засече мъжа, който приближи към Корди. Знаеше много добре кой е той. И побърза да се раздели с младия ентусиаст. Нямам навика да обсъждам делови въпроси на подобни мероприятия. Ако се обадите в офиса ми и си уредите среща, ще поговорим. След това веднага отиде до Корди и леко я прегърна през кръста. Усмивката на непознатия стана още по-широка. Нямаше как тя да не забележи очарователните тръпчинки на бузите му. Корди, нали така? Да, озадачено го изгледа тя. Аз съм Лиам Скот. Улови ръката й, но Елдън все още я прегръщаше и отказа да я пусне. За да излезе от неловката ситуация, тя се отдръпна едновременно и от двамата. Но новият и познат не бе приключил с приветствието. Наведе се и я целуна по двете страни, накрая най-после се обърна към мъжа до нея и се ръкува и с него. Казвам се Лиам, представи се бодро той. Приятно ми е, лаконично се отзова Елдън. Не му беше нужно да си спомня предупреждението на Алек, че Лиам е женкар. Начинът, по който гледаше Корделия, беше достатъчно доказателство. При това никак не му харесваше. Затова беше откровено груб, когато попита. Какво правиш тук? За нищо на света не бих го пропуснал, отвърна мъжът, без да откъсва очи от Корди. Аз съм почитател на изкуствата. Тя не разбираше какъв беше проблемът на Елдън. Нямаше никаква причина да се държи толкова враждебно. Значи присъстваш на бала всяка година. Намеси се тя. Не, идвам за първи път, отвърна той и добави, подръпвайки яката си, и, надявам се, за последен. На Елдън не му се стори смешно. Алек те е изпратил, нали? Предположи той. Мъжът кимна. Искаше да се запозная с Корди. И избра бала на галерията, за да й се представиш. Лиан повдигна рамене. След онова, което Алек ми разказа за нея, ми стана любопитно и реших да я видя колкото може по-скоро. И как ти я описа? Елдън скръсти ръце пред гърдите си, за да не се поддаде на изкушението да го блъсне надолу по стълбите. Не го хареса още от първия момент и не беше в настроение да влиза в тон с игричките му. Ами че била убийствено красива. Обърна се към нея и добави, и се оказа прав. Корди усети, че се изчервява и опита да отклони разговора от себе си. Алек спомена, че си работил за Интерпол. Лиам я изгледал задачено, после се разсмя. Така ли ти каза? Значи не е вярно. Сконфузено кимна тя. Очевидно въпросът и много го развесели, защото смехът му ставаше все по-силен, докато накрая забеляза сълзи в очите му. Това момче наистина има чувство за хумор. Не, не съм работил за тях. Бях издирван от Интерпол. Някакво досадно недоразумение, заяви безцеремонно той. Картината си беше там, после изчезна, а след това се появи отново. Разбираш ли? Просто недоразумение. Корди не разбра дали той се шегува и тактично замълча. Лиам внезапно стана сериозен и заговори с нисък глас. Сега е мой ред да задавам въпроси. Какво ще правиш, когато Симон и Крей Крейбърн пристигнат? Вече проверих. Не носиш оръжие, значи няма да ги застреляш. Какъв е планът ти? Разбрах, че искаш да разтърсиш живота й. Вместо нея отговори Елдън, който явно вече едва се сдържаше. Корделия иска само да я види, но не и да разговаря с нея. В такъв случай как смята да я шокира? Ухили се мъжът. Да не би да носиш тасер звезда. Виж, това наистина би я разтърсило здраво. Звезда Тасеранго. Тасер, не смъртоносно електрическо оръжие, което изпуска висок волтаж и в резултат на това човек изпада в мускулни спазми, изпитва силна болка и губи контрол над тялото си. Б.
Не, аз. Подхвана Корди. Защото ако нямаш, продължи той, имам един в колата и мога да ти услужа. Огледа на събралите се хора и попита, да не би да се криеш зад тази колона. Разбира се, че не, възмути се тя. Просто очаквам пристигането на семейство Рейбърн. За да ги шокираш, нали? Той оголи зъбите си в неприятна усмивка. Чувството му за хумор започваше да идва в повече. Но преди да успее да му го каже, той отново смени темата. Попита дали Сидни й харесва, после се впусна в описание на забележителностите, които непременно трябваше да посети. Докато говореше, я хвана за ръката, отмести един стол и я покани да седне. Настани се до нея и, навеждайки се напред, се вторачи в лицето й, сякаш беше единственият човек в залата. Беше сигурна, че Едън полагаше неимоверни усилия да остане спокоен. Изглеждаше така, сякаш имаше намерение да му скочи, когато някакъв мъж се приближи да го поздрави. От този момент нататък неспирен поток от негови познати не го оставяха на мира. Мъжете искаха да обсъдят проекти, в които току-що били разбрали, че има намерение да инвестира, а жените просто кокетничеха с него. Корди не можеше да ги вини. Той беше богата плячка, както бе чула да казва една от тях, а от начина, по който хвърляха погледи към Лиън, личеше, че гледат на него по същия начин. Даваше си сметка, че нямаше как да остане безразлична към външността и чара му, но с нахалното си поведение бледнееше пред Айдън. Жалко, съжали мислено тя, защото отчаяно копнееше да се увлече по друг привлекателен мъж, за да го забрави. Към тях приближи сервитьор с чаши шампанско върху сребърен поднос. Беше толкова нервна, че едва се въздържа да не изпие на един дъх питието. Имаше кратка приветствена реч от президента на някаква корпорация, не обърна внимание на каква точно, и оркестърът започна да свири. Едън се измъкна от натрапчивата компания около него и застана пред Лиън. «Искам да разменя няколко думи с теб, Скот», каза той, без да прикрива воинствените нотки в гласа си. Мъжът вдигна поглед. «Разбира се, казвай. Не мисля, че ми отговори на въпроса защо си тук». Лиън бутна стола си назад и се изправи. Алек реши, че може да възникнат проблеми, а аз му дължа услуга, затова дойдох. Притеснява се за Корди. «Аз мога да се погрижа за нея», разгорещено възрази Едън. Лиън изобщо не се стресна от тона му. А показ за синовете на Рейбърн. Ако наистина възникне проблем. Корди изви очи към тавана. Съвсем не беше впечатлена от строящия около нея тестостерон. Застана между мъжете и ги прекъсна меко. Какво ще кажете сама да се погрижа за себе си? Горе главите, прошепна в този момент Лиън, загледан на драмото й. Всички се обърнаха едновременно към входа. Семейство Рейбърн пристигна, съобщи Едън. 12-та глава. Симон и Крейг Рейбърн изглеждаха като истинска двойка. Спряха точно по средата на пътеката, без изобщо да се притесняват, че пречат на идващите след тях гости, и спокойно започнаха да поздравяват своите приятели и бизнес партньори. Той свали наметката й, подаде я на жената от гардероба, после хвана съпругата си под ръка и я поведе към балната зала. Бавно си проправяха път към противоположния край на залата, като постоянно спираха, за да поговорят с хората, опитващи се да привлекат вниманието им. Корди не можеше да огледа добре Симон, защото останалите гости и пречеха. Виждаше обаче много добре Крейг и сравнението с Булдог и се стори още по-точно, отколкото си бе представила. Силно издадената му челюст беше внушителна, долните му зъби се показваха, когато говореше. Никой не би могъл да го нарече привлекателен, но от начина, по който се отнасяха към него, беше очевидно, че бе успял да си извоюва солидна позиция сред по-заможния елит. Ръкуваше се и целуваше по бузите познатите си с изключителен финес. Всеки поздравен от него се чувстваше щастлив, дори очарован от вниманието му, и нямаше никакво съмнение, че хвалебствените думи му доставяха удоволствие. Усмивката му изглеждаше искрена, но зад нея прозираше известна арогантност. Двойката стигна до запазената маса и зае местата си. След няколко минути приятелите им постепенно започнаха да се оттеглят към своите места и Корди за първи път можа да огледа Симон. Беше облечена в сребриста рокля без презрамки. Лично тя не намираше да си приличат чак толкова. Косата й наистина беше тъмна като нейната и на ръст бяха почти еднакви, но фигурите им бяха различни. Симон беше изключително слаба. Нямаше никакви женствени извивки, раменете й бяха клещави, макар и изваяни.
За момент тя се обърна към Дансинга. Коди не можа да види цвета на очите й, но се досети, че са сини. На снимката, която й беше показал Алек, бе открила някаква прилика, но сега й беше трудно да намери каквото и да било сходство. Някой би могъл да я определи като красива, но чертите й бяха по-остри и някак изсечени. Беше в началото на 40-те си години, така че това можеше да се дължи на възрастта или пък стреса. Не, не беше вярно. Тя не живееше в стрес, а го причиняваше. Другите можеха да считат, че двете си приличаха, но Коди не искаше да има нищо общо с нея. Елдън сложи покровителствено ръка на рамото й. Наведе се към нея и прошепна. Добре ли си? Не искам да изглеждам като нея, отвърна тя. Знам. Коди не сваляше очи от двойката, която явно си прекарваше чудесно. Крейг и каза нещо, което Симон намери за много забавно. Тя сложи ръка на гърдите му, засмя се и поклати глава. Алек бе посветил Ян в историята на Коди и докато наблюдаваше смеещата се Симон, която се държеше с съпруга и приятелите си като кралица, усети как у него се надига гняв заради момичето. Тази жена беше постигнала невъзможното. Беше пренаписала историята на собствения си живот. Внезапно Крейг забеляза някого в тълпата. Изправи се и помаха с ръка, за да привлече вниманието им. Коди се обърна в същата посока и забеляза момчетата Рейбърн, Глен и Нокс, да влизат в залата. Синовете изцяло приличат на баща си, отбеляза Лиан. Колко жалко. Братята не бяха хубави, но бяха облечени безупречно в дизайнерски фракове и излъчваха неестествена за възрастта им увереност. Коди предположи, че по-големият, Глен, беше на около 18. Отправиха се направо към родителите си и Симон ги посрещна с широка усмивка. Когато всеки от тях прегърна топло майка си, Коди се почувства като ударена с юмрук. И колкото по-дълго гледаше трогателната сцена на семейна привързаност, толкова повече нарастваше гневът й. Това беше жената, която баща й беше обичал и бе копнял да види отново. А тя го беше излъгала и му беше причинила жестока болка. През всички пропилени години беше обсебен от Натали Смит, а се оказа, че такава никога не беше съществувала. Коди бръкна в чантата и извади писмото, пъхнато в плик с логото на хотела. Спря минаващия наблизо сервитьор и посочи към Симон в другия край на залата, докато му обясняваше какво да направи. Лия ме наблюдаваше с нарастващо любопитство. Знам, че не е моя работа, но мога ли да попитам какво има в този плик? Дали Симон ще убие вестоносеца, когато го отвори? Елдън също беше любопитен, но реши да изчака с въпросите, докато се върнат в колата. Защо не искаш да ни кажеш какво си и написала? Продължаваше да настоява Лиан. Нищо не съм и писала, тихо отвърна тя, без да откъсва очи от жената. Тогава какво си сложила вътре? Очуди се Елдън. Копия от писмото, което е оставила на баща ми. Реших, че сигурно ще е интересно да го прочете отново. Минали са години от тогава и може да е забравила някои от жестоките неща, които му е наговорила. Исках да й припомня и да й кажа. Гласът ѝ заглъхна от вълнение. Цялото ѝ внимание беше насочено към Симон и семейството ѝ. Никой от двамата мъже не ѝ зададе повече въпроси. Наблюдаваха как сервитьорът се промъкваше през тълпата към крайната си цел. Крейг Рейбърн бе оставил съпругата си и седеше на друга маса с свои приятели. Някаква двойка изкачи стъпалата от Дансинга и спря да побъбри с Симон точно в момента, в който сервитьорът стигна до нея. Усмихвайки се, тя взе плика и се отдалечи няколко крачки от познатите си, преди да го отвори. Коди наблюдаваше как Симон извади листа и го разтвори. Не й беше необходимо да го изчете до край, за да се досети какво държеше в ръцете си. Тя застина на място. Върху лицето й се изписа паника, сякаш току-що беше видяла призрак. Трескаво погледна първо наляво, после надясно, сгъна писмото, след това го разтвори отново. Накрая, без да се съобразява къде се намира, го пъхна в корсета на роклята си. Далече от очите, далече от сърцето. Нали това беше нейната мантра? Изглеждаше ужасена. Озърна се още веднъж, за да се увери, че никой не я наблюдава. Едва тогава сложи предишната ведра маска и се върна при компанията си. Но Коди не беше приключила с намерението си да опресни паметта й. Трябваше и още един удар, за да е сигурна, че е накарала Симон да осъзнае какво е направила. Да й припомни как измамата й не беше успяла. И как дъщерята, която се бе опитала да изтрие от живота си, беше наясно какво е сторила.
Нямаше намерение да прави сцени или да се изправи срещу нея. Искаше само малко възмездие за баща си, давайки и да разбере, че лъжите й не се бяха изпарили без следа. Веднага щом видеше това признание в очите й, щеше да се отърси от яростта си и никога повече нямаше да спомене името й. За да започне да живее собствения си живот. Заобиколи масата и застана пред колоната. Стоеше на най-горното стъпало, не откъсваше очи от Симон и чакаше. Елдън не беше сигурен какво беше намислила Корделия, но нямаше намерение да я остави сама. Лиън го последва. Мъжете се изправиха от двете й страни. В противоположния край на салона Симон се усмихваше и кимаше, но сякаш не виждаше хората пред себе си. Изглеждаше неспокойна и се озърташе тревожно, като че ли очакваше всеки момент някой да се нахвърли върху нея. А, ето го и добрия стар татко, съобщи Лиън. Джулиан Тейлър беше висок, мършав човек, излъчващ високомерие и чувство за превъзходство. Той бързаше към дъщеря си, като от време на време се ръкуваше с някой от познатите си и удостояваше с скована усмивка само определени гости. Щом Симон забеляза баща си, изражението й се промени. Като човек, търсещ възможност за бягство, огледа отчаяно залата. И тогава видя Коди. Лицето й пребледня като платно. Разтърси глава, сякаш искаше да пропъди някакво видение. Направи крачка назад, отново погледна възрастния мъж и сковано се обърна към младата жена, без съмнение да се увери, че тя все още стоеше там. Коди долови гняв в очите й, което я изуми. Почти долавяше отдалече бясното препускане на мислите й. Как можеше да пречи на Джулиан да види онова, което беше видяла тя? Симон вдигна очи към нея и притисна ръка към челото си. Нададе лек вик и бавно и драматично се свлече на пода. Това беше най-грациозният и фалшив припадък, който Корди някога беше виждала. Ала очевидно не беше единствената, която мислеше така. Тук ли трябва да ръкопляскаме? Презрително се обади Елдън. Е, нали искаше да я шокираш, напомни Лиън. Тя кимна. Ще тръгваме ли? Елдън загърна наметката около раменете и я улови за ръка. Сигурна ли си, че приключи тук? О, да, отвърна с усмивка тя. Приключих. Огледа за последен път балната зала. Гостите бяха започнали да се тълпят около Симон, която продължаваше да се преструва, че лежи в несвяст. Съпругът я вдигна на ръце и каза нещо на синовете им, кимайки с глава към изхода. Лиън последва Коди и Елдън, който вече беше изпратил съобщение на Кавано да докара колата. Внезапно го обзе желание да отведе Корделия колкото може по-далече от това място. Можеше да съсипеш цялото им семейство, ако им беше казала коя си, отбеляза Лиън. Тя поклати глава. Не искам да разбивам семейството й. Както казах, исках само тя да проумее, че е извършила нещо ужасно. Е, постигнах целта си. Не искам никога повече да чуя името й. Забелязал, че едно от момчетата на Рейбърн бърза към изхода, Елдън ускори крачка. Кавано спря на улицата точно в момента, в който тримата излязоха от сградата. За мен беше удоволствие да се запозная и с двама ви, заяви Лиън. Корди се очуди, че в тона му нямаше и следа от предишната му арогантност. Той стисна ръката на Елдън, после се обърна към нея и улови хладните и пръсти между дланите си. Ще ти се обади утре. Елдън реши, че сбогуването продължи повече от необходимото, хвана Корделия за рамото и помогна да се настани на задната седалка в колата. Обратния път към хотела изминаха в мълчание. Корди беше благодарна, че той не й задаваше въпроси, защото все още не беше готова да говори за семейство Рейбърн. Единственото хубаво нещо, което можеше да каже за тях, беше, че живееха на друг континент и не съществуваше никаква вероятност случайно да ги срещне отново. През цялото време гледаше през прозореца. Ръцете й трепереха, чувстваше се изцедена от напрежението. Поемайки си дълбоко дъх, опитваше да се успокои. Всичко вече беше приключило, можеше да се отърси от тревогата си. Само че не знаеше как точно да го направи от тук насетне. Може би йогата щеше да помогне, както често и бе повтаряла Реган. Упражненията бяха идеалното лекарство против стрес, убеждаваше я тя. Дори и беше купила специална постелка. Какво ли правеше сега? Запита се Корди. Трябваше да я потърси, когато се приберат. На седалката до нея Елдън приключи с изслушването на телефонния секретар, изчете всичките си съобщения и се обърна към нея. Успокоили се вече? Винаги съм била спокойна.
Не разбирам какво те накара да си мислиш обратното. В залата лицето ти се беше зачервило. Слава богу, вече не е така. И добави, но защо продължаваш да се мръщиш? Добре съм. Не, не си. Просто се опитвам да си спомня къде сложих постелката за йога. Елдън леко се усмихна на желанието и да демонстрира самоувереност. Занимаваш се с йога, така ли? Всъщност, не. Но имаш постелка. Да. Сестра ти ми я подари. Йогата помагала при стрес. Искаш ли да идем да хапнем някъде, или предпочиташ да се прибереш в хотела и да се захванеш с упражненията? Тя не схвана иронията му. Прибираме се в хотела. Съгласен съм. Но ти можеш да излезеш. Ако искаш, остави ме някъде наблизо. Елдън се засмя. Е, щом ми разрешаваш, благодаря. Изведнъж Корди наистина се отпусна. За известно време Елдън се бе държал с нея съпричастно и внимателно, но сега отново се бе върнал към обичайните си маниери и това я караше да се чувства както обикновено. След няколко минути мълчание тя тихо каза. Ще ми се наложи да нося тази красива рокля на още няколко приема, така че няма да я свързвам с тях. Под тях имаш предвид семейство Рейбърн. Да. А и това чудо вероятно струва цяло състояние. Пръстите й леко докоснаха фината материя. Сметката на мис Мари сигурно е космическа. О, знам, мислиш си, че мога да си го позволя, нали? Да, така е, татко наистина ми остави богато наследство, ала смятам да го харча разумно. За мен подобни суми за дрехи са си чисто разхищение. Баща ми беше щедър човек, но винаги сама съм изкарвала прехраната си. Преподавах в католическото училище, за Бога. А знаеш ли как живеят учителите? Скромно, много скромно. Продължи с монолога си, докато спряха пред хотела. Елдън ни помогна да излезе от колата, изчака я да благодари на кавано и чак тогава каза. Сметката за туалетите ти също ще бъде скромна. Не се и съмнявам, че е така, отговори му тя с неприкрит сарказъм. Докато прекусяваха фоайето, той на два пъти спираше, за да отговаря на въпроси от персонала. Пъхна електронната си карта в процепа на асансьора и вратите се отвориха. Когато кабината започна да се издига нагоре, той каза някак между другото. Всичко е платено. От кого? Зяпна тя. Няколко секунди го гледаше изумено, после изведнъж простена. О, не, Елдън. Аз трябва да плащам дрехите си, а не ти. Без да й обръща внимание, той се зачете в поредното си съобщение. Тя го удари по рамото. Казах, че аз ще си платя. Чух. Той продължаваше да чете. Е, добре тогава. Реши, че се беше съгласил с нея и добави по-успокоена. Оценявам предложението ти и не искам да изглеждам неблагодарна, но разбери, че... О, господи, толкова си груб, извиси глас тя. Не би трябвало да пишеш съобщение, докато някой разговаря с теб. Негодуванието й не продължи дълго. Усмивката му можеше да разтопи и най-коравото сърце. Той пусна телефона в джоба си точно когато вратите на асансьора се отвориха на последния етаж. Какво искаш да хапнем? Още не си вечеряла, отбеляза, без да я поглежда. Не съм гладна. Един хамбургер ми стига. Да, наистина ще ми дойде добре. И пържени картофки. Всъщност не би трябвало да ги ям. И млечен шейк, ако може. А и шоколад. Заслужих си го след тази вечер. Той остана в фоайето, наблюдавайки как Корди изчезва в апартамента. И никакво сирене, извика тя. А, и кисели краставички. И то много. Докато затваряше вратата, додаде, няма да запомниш. Изчакай да се преоблека и ще поръчам сама. Елдън почака няколко минути, после влезе след нея и огледа всекидневната. Поклати глава. Шалът ти беше метнат на облегалката на дивана. Дамската и чанта бе захвърлена на пода, а обувките й се търкаляха под един от столовете. Нещо подобно на флакон червило бе захвърлено върху масичката за кафе, до очила за четене, поставени върху бележник с кожена подвързия, който със сигурност беше свързан с химията. Върху люлеещия се стол се мъдреше пакет носни кърпи. Защо, за Бога, ги бе оставила там? През стаята сякаш беше минал ураган, но всъщност ставаше въпрос за обикновен безпорядък. А той мразеше безпорядъка. Но причиненият от нея, кой знае защо, не го дразнеше. Какво означаваше това? 13-та глава. На път към спалнята Корди измъкна фибите от косата си и прекара пръсти през твърдите кадрици.
Трябваше да съблече роклята, преди да измие лицето си, но не можеше да чака нито секунда повече. От шпакловката, която мис Мари наричаше грим, кожата я сърбеше нетърпимо. Внимаваше много да не изпръска с вода скъпата материя и когато най-после подсуши лицето си, въздъхна облегчено. Пепеляшка беше изчезнала и на нейно място се бе върнала предишната Коди, която й харесваше много повече. Да си облечена като принцеса отнемаше прекалено дълго време и усилия. Въпреки че трябваше да признае, че да отиде на бала на галерията, придружавана от Ейдън, беше вълшебно преживяване. Предпазливо съблече роклята, закачи я на специалната закачалка, оставена от мис Мари, вдигна ципа на найлоновия чувал и я прибра в гардероба. В стаята беше студено, затова бързо навлече морско синя копринена нощница. Не мислеше, че прилепналият и халат е подходящ, затова си избра една от предлаганите от хотела хавли. Ейдън почука на вратата. Храната пристигна. Не трябваше сам да дава поръчката, но му беше благодарна, че го е направил, защото след като се поуспокои, усети неописуем глад. Побърза да се върне във всекидневната. Ейдън също се беше преоблякал в бяла тениска и стари, избелели дънки. Коланът им падаше ниско на ханша му, от което изглеждаше още по-привлекателен. Долепил телефона до ухото си, отмести един стол за нея и подаде салфетка. Тя нямаше представа с кого разговаряше той, ала от тона му личеше, че не бе особено доволен от онова, което чуваше. «Кой крак?» попита Ейдън. И няколко секунди по-късно, да, непременно ще й кажа. Прекъсна връзката, хвърли небрежно телефона на масата и се настани срещу нея. «Спенсър ти праща много поздрави. Лоши новини ли ти съобщи? Струваш ми се ядосен. Уолкър е предизвикал друга катастрофа. Някой пострадал ли е? Притесни се тя. Само той. Счупил е десния си крак и е потрошил едно ламборгини за 200 000 долара. Челюстта му се стегна и Корди разбра истинската причина за гнева му. Знаеше, че не му пука за колата, ала Уолкър е можело да загине. Той повдигна рамене. Прекалено съм ядосен, за да се тревожа. Брат ми няма да спре, преди да убие себе си или някой друг. Ще бъде истинска катастрофа. Усещам, че наближава, но не мога да го контролираш. Ейдън кимна, после рязко смени темата. Какво имаше предвид Лиън, като каза, че утре ще се видите? Корди разряза хамбургера на две и му предложи половината. Прекалено е голям. Искаш ли? Не, апетитът ми секна. Да не би да ходиш да ядеш суши. Опита да се пошегува тя. Не засища много. Той се присегна през масата и взе половината сандвич. Не отговори на въпроса ми. Докато седяхме заедно тази вечер, той ме попита дали искам да се изкача на върха на Харбър Бридж, обясни тя и додаде, страхотно място било. Ейдън се усмихна и кимна. Знам. Но трябвало да идем преди изгрева. Той отново кимна. Правил съм го. Много е впечатляващо да наблюдаваш как слънцето се издига над водата. Наистина звучи вълнуващо. Но отказах. Защо? Не обичам да изкачвам каквото и да било. Да не се страхуваш от височини. Не чак до там, че да ме обзема ужас. Щом си отклонила поканата му, за какво ще ти се обажда утре? За да разгледаме други забележителности, отвърна тя. Само че не съм сигурна дали ще съм свободна. Няма да бъдеш, прекъсна я Ейдън. И защо? Защото ще излезеш с мен. Телефонът му иззвъня. Погледна кой го търси и каза. Извинявай, но трябва да приема обаждането. Изправи се, прекоси стаята и застана до прозореца. Корди изяде своята половина от хамбургера и няколко пържени картофки, но не докосна млечния шейк. Бързо се засити, както беше и очаквала. Вместо това изпи бутилка вода. После се върна в банята и си изми зъбите. Мислеше си за Уолкър. Младежът беше толкова различен от братята и сестра си. Те всички бяха работливи и отговорни, а той – никога. Беше лекомислен плейбой и тя се опасяваше, че не можеше да различи доброто от злото. Продължаваше да размишлява върху това, докато решеше косата си. Как беше стигнал до тук, след като беше израснал в такова здраво семейство? Особено Реган, тя беше толкова добросърдечна, винаги се грижеше повече за другите. Но най-малкият и брат очевидно беше свикнал да мисли единствено за себе си. Не му се бе налагало да работи, за да получи нещо. Може би проблемът се коренеше именно в това.
Елдън винаги се бе чувствал отговорен за него и беше поел задължението да устрои живота му. Вероятно бе дошло време да отстъпи крачка назад, да погледне отстрани и да преосмисли отношението си към собствения си брат. Да осъзнае, че не би могъл да промени Уолкър. Нито да го спаси от самия него. Неприятно и беше да гледа тревожното му изражение всеки път, когато момчето извършваше поредната лудория, но искаше Елдън да знае, че тя го разбира. Отиде да го потърси. Телефонът му беше оставен върху масичката за кафе, но той не се виждаше никъде. Вечерята им беше разчистена, въпреки че не бе чула никой да влиза. Вратата на спалнята му беше отворена. Почука. «Трябва ли ти нещо?» попита Елдън. Беше застанал въгъла до прозореца и включваше лаптопа си. Коди се облегна на рамката на леглото. «Защо винаги ме питаш едно и също? Нямам нужда от нищо. Смятам да започна да ти задавам този въпрос всеки път, когато ми кажеш здравей. Тогава ще видиш колко е досадно». Кордалия. Стори се, че произнесе името и с предупредителен тон. Оставил си телефона във всекидневната. Онзи там е твоят. Моят се зарежда. Беше на път да му каже, че е стигнала до някои заключения за Уолкър, но нито можеше да събере мислите си, нито да заговори. Изражението на лицето му беше строго и напрегнато. Елдън не можеше да откъсне очи от нея. Дали си даваше сметка колко предизвикателна изглеждаше? Халатът ѝ беше разтворен, а под него беше облечена в къса нощница, която не покриваше дори коленете ѝ. Господи, имаше хубаво тяло. Не, поправи се мислено, страхотно тяло. Цяла вечер бе полагал усилия да стои колкото може по-далече от нея, но, по дяволите, беше му ужасно трудно. Ако трябваше да бъде съвсем честен, водеше тази битка от нощта, в която я беше целунал. От онзи момент нататък, колкото и упорито да се опитваше да я забрави, да я изхвърли от съзнанието си, тя постоянно се промъкваше в мислите му. Независимо дали беше на среща, на делови разговор, или се занимаваше с ежедневните си задължения, тя беше в главата му и му пречеше да се съсредоточи. А тази вечер, когато се появи в балната рокля, изглеждаше като недостижима филмова звезда. Знаеше, че може да разпали въображението на всеки мъж. Но сега, като я гледаше пред себе си с разпусната коса и без грим, у него не остана и капка съмнение, че тя беше най-красивата и най-съблазнителна жена, появявала се някога в живота му. Тръгна към нея. Привличаше го като магнит и колкото повече се приближаваше, толкова по-силно я желаеше. Ароматът ѝ го възбуди. А устата ѝ? Не можеше да гледа тези сладки, пълни устни, без да си помисли какви греховни неща можеха да направят. Докато я приближаваше, Коди усещаше, че коленете й омекваха. Тлеещата страст в очите му изпращаше тръпки по цялото й тяло, чак до пръстите на краката й. Той я желаеше неистово. Това прозрение я накара да отмалее съвсем. «Кордалия!» каза с глух глас той. С едва доловим шепот тя му зададе въпроса, с който винаги се обръщаше към нея. «Имаш ли нужда от нещо, Елдън?» Вече бяха само на сантиметри един от друг. От теб. Имам нужда от теб. Наистина ли? Прошепна тя, а гърдите й се надигаха от вълнение. Той сграбчи реверите на халата и я притегли към себе си. Обви ръце около нея, притисна я силно и покри устните й с своите. Любеше я с устата и езика си, търкайки го в нейния, жаден да се наслади на вкуса й отново. Струваше му се, че безвъзвратно се беше пристрастил към прегръдките й. Тя беше толкова сладка, толкова нежна и отдаваща се. А и дяволски секси. Достатъчно беше само да го погледне, за да го възбуди. Коди зарови пръсти в косата му и го целуна с не по-малка страст. Беше толкова жадна за него, че и се струваше, че не беше нито достатъчно близо, нито достатъчно бърза. В прегръдките му тревогата и страхът, които я бяха измъчвали на бала, се изпариха. Елдън я накара да забрави всичко друго на света. Единственото, което имаше значение, беше докосването му. Когато Елдън отдели устни от нейните, тя трепереше от желание. Той отстъпи назад и се загледа в очите й. Дишаше тежко, сякаш бе пробягал дълго разстояние. Измина една безкрайна минута в мълчание, преди помежду им да се усети напрежението. «Искам да сме наясно», зашепна той с твърд глас. Тя си поедах дълбоко, накъсано. Не знаеше какво да каже, затова просто кимна. «Искам да те накарам да се гърчиш под мен». Да знам какво ти харесва, за да те докарам до екстаз. Тя отново кимна разтреперена.
Беше толкова объркана, че не бе в състояние да говори. Нито пък да мисли. Искам да се вкопчиш в мен. Да забиваш ногти в раменете ми и да крещиш, когато свършиш. Струваше и се, че сърцето й ще изскочи. Беше изумена, че все още успяваше да стои права. Гласът му беше толкова страстен, а от начина, по който я гледаше, и ставаше горещо. Много горещо. Елдън смъкна тениската през главата си и я хвърли на леглото. После посегна към халата й. Коди не се съпротиви, когато той го съблече и го метна на облегалката на стола. Свали нощницата, каза и той с глас, натежал от страст. Прозвуча и не като молба, а като заповед. Но не се възпротиви. Тя едва си поемаше дъх. Искаше и се отново да я притегли в прегръдките си. Спалнята тънеше в мрак и беше благодарна, че осветлението не беше включено, защото щом съблечеше тънката дреха, щеше да се почувства съвсем уязвима. Тялото й не беше съвършено, а знаеше със сигурност, че Елдън беше свикнал да общува само с жени с идеална външност. Страхуваше се да не останеше разочарован. Кордалия, свали тази нощница, повтори властно той. Тя се подчини, улови с треперещи ръце през рамките и бавно ги смъкна. Притисна с длани тънката материя, която се плъзна по гърдите й. Сигурен ли си, Елдън? Не искаше той да съжалява за тази нощ. Това щеше да я убие. Да, прошепна той, сигурен съм. Тя си пое дълбоко дъх и остави нощницата да се свлече на пода. Погледът му бавно обхождаше тялото й. Господи, толкова си красива! Изгарящ от нетърпение да я прегърне, той бързо се освободи от останалите дрехи и се протегна към нея. Вдигна я на ръце и я отнесе до леглото. Завивките бяха отметнати. Положи я внимателно върху чершафите и се надвеси над нея. Коди беше замаяна от допира на мускулестото му тяло. Той беше толкова мъжествен, толкова силен и горещ, и ухаеше божествено. Сетивата й бяха обсебени от него. Усети го между бедрата си и впи пръсти в раменете му. Искаше и се да го докосне навсякъде. Кожата му беше топла, мускулестото му тяло я владяваше. Елдън я притисна към себе си. Усещаше сърцето й. Надигна се леко и надникна в красивите й очи, видя страстта в тях и улови устните й в дива, влажна целувка. Продължаваше да я целува отново и отново, а ръцете му не преставаха да я галят. Когато тя се раздвижи неспокойно, бавно се смъкна надолу и обхвана пълните й гърди. Тя се изви нагоре и из стена. Откликваше на всяко негово докосване. Плъзна длан между бедрата й. Пръстите му я докосваха и дразнеха, докато тя не зашепна трескаво. Моля те, Елдън. Моля те. Той целуна копринената кожа на бедрата й, после зарови глава между тях. И веднага разбра, че бе стигнала края. Извиваше се нагоре, забиваше ногти в раменете му и крещеше. Тръпката от жадуваното освобождаване я изненада. Тя затвори очи, оставяйки вълните на удоволствие да я залеят. И отново се вкопчи в него. Искам да вляза в теб, глухо прошепна той. Още не, едва отрони тя с треперещ от страст глас. Измъкна се изпод тялото му и легна върху него. Започна да целува всеки сантиметър от гърдите му, а когато се спусна надолу и го пое между устните си, той започна да стене. Грабна един презерватив от чекмеджето и я завъртя под себе си. Не беше нежен с нея, но тя и не искаше. Повдигна с ръце бедрата и влезе дълбоко в нея. Тя извика от удоволствие, обзета от желание да го прави отново и отново. Той я целуваше по шията. Ногтите й се забиваха в раменете му. О, прави го! Простена тя и го притисна с бедрата си. Усещането беше толкова силно, че той едва не свърши в същия момент. Започна да се движи бавно, а после все по-бързо, като всеки път проникваше по-дълбоко. Почувства как дългите й крака се стегнаха около него. Вълни на екстаз разтърсиха Коди. Вкопчи се в него и усети прилив, какъвто не бе изпитвала никога преди. А той продължаваше, прииждайки на телази. Беше нещо различно от всичко, което бе преживявал досега. Беше невероятно. В продължение на няколко минути не можеше да помръдне. И двамата дишаха учестено. Капчици пот покриваха тялото му. Коди му бе взела всичко, което можеше да му даде. А той вече я желаеше отново. Елдън не изрече никакви романтични думи, но тя и не бе очаквала. Облегна се на лакът, целуна я продължително и страстно, после стана от леглото и отиде в банята. Той си е такъв, напомни си тя. Безцеремонен и в състояние да се владее дори и след любов. Не знаеше какво да прави.
Може би той не очакваше да остане да спи при него. Не искаше да изглежда непохватна и неопитна. Стана, грабна халата и изтича в стаята си. Сърцето й препускаше лудо. Ще е убийствено, ако продължа да правя секс с него. Какъв странен и нестандартен начин да загина, помисли си Корди. И тази мисъл я накара да се усмихне. Пъхна се под завивката, изключи осветлението и затвори очи, но сънят бягаше от нея. След няколко минути въртене и мятане чу звън на телефон. Поредното обаждане за Айдън, предположи тя. Отне и доста време, но най-после се успокои. Точно бе започнала да се унася, когато чу някакъв шум до леглото си. Отвори очи и видя Айдън на слабата светлина. Той остави нещо на нощното шкафче, отметна завивките и легна до нея. Привлече я към себе си и я целуна по шията. Корди се надигна и видя пакет с презервативи. Трябва ли да се плаша? Усмихна се тя. В отговор той я обърна по гръб и я сграбчи в прегръдката си. Какво правиш? Простена Корди. Усети усмивката в гласа му, когато й отговори. Както ти казах, обичам да съм отгоре. 14-та глава. Корди се събуди сама. Отвори очи и погледна часовника. Беше почти 10. Не беше свикнала да спи до толкова късно, но пък и друг път не й се бе случвало да прави цяла нощ секс до несвяст с ненаситен мъж. Честно казано, не се бе любила с никого толкова продължително и мускулната треска беше доказателство за това. Стана от леглото с стон. Трябваше да тренира повече. Да бе, точно така. Кого заблуждаваше? Трябваше да започне да тренира, за да влезе в форма. Как ли човек се подготвяше физически за секс? Погледна в длъбнатината върху възглавницата на Айдън. Сигурно бе рано сутринта, когато беше заспала в прегръдките му и не го бе чула да става. Ослуша се за някакъв звук из апартамента, но не чу нищо. Споменът за прекараната заедно нощ изцяло запълваше съзнанието и лицето и пламваше само като си помислеше какви неща правеше. Никога през живота си не се бе отдавала така, без всякакви задръжки. Нито пък беше изпитвала такава страст. Айдън беше невероятен любовник. Още веднъж се усмихна, но усмивката й бързо изчезна, когато се изправи пред реалността. О, господи, какви ги беше натворила! Само за една нощ целият и план да избяга от Айдън се бе изпарил като дим. Разбира се, беше невероятна нощ, но бе променила всичко. А беше ли? Какво се бе случило всъщност? Седна на ръба на леглото и се замисли за положението си. Беше ли нещо мимолетно? Един мъж и една жена, които се бяха поддали на желанието си? Може би. В крайна сметка и двамата бяха зрели хора и при тези странни обстоятелства беше съвсем естествено да изпитат привличане един към друг. Или пък беше нещо повече? Айдън беше много нежен и любящ, но нито веднъж не беше споменал за любов. А и беше ли нужно? Вероятно през леглото му бяха минали много жени, защо с нея да е по-различно? Сърцето й се сви от болка, но нямаше да се остави на неприятните мисли. Миналата нощ наистина беше фантастична. Щеше да я запази като прекрасен спомен и да продължи напред. Горещият душ я посъживи. Айдън беше споменал, че очаква да излезе с него по-късно през деня, но не й бе казал къде щеше да я води. Познавайки го, дънките нямаше да са подходящи за местата, които обикновено той посещаваше. Реши да облече една от чудесните рокли, които мис Мари бе настояла да прибави към гардероба си. Беше тъмно лилава, с деколте, наподобяващо огърлица, с дълги ръкави и разкроена пола. Пъхна крака в любимите си обувки с високи токове. Не искаше да се занимава с косата си, затова я хвана на конска опашка и си сложи парфюм. Докато отпиваше от диетичната кола, отговори на няколко имейла. В пощата имаше повече от 30, някои от които от ученици, умоляващи я да се върне в училището. Имаха проблеми с уроците по химия и обвиняваха за това учителите. Очевидно първият, нает от сестра Долорес за летния семестър, бе издържал само една седмица, преди да му писне до толкова, че да напусне. Според съобщението на едно от момчетата, преподавателите им се сменяха по-бързо, отколкото те биха могли да изхвърлят чантата на второкурсника дори то през прозореца. Пламенните им молби я трогнаха. Децата наистина бяха трудни, но не беше невъзможно човек да се справи с тях. Нужни бяха само твърда ръка, търпение и чувство за хумор. Беше изненадана, че вече започваха да й липсват. Остави най-дългия имейл за накрая. Знаеше,
че Софи и Реган очакваха да разберат как вървят нещата, но и беше необходимо време да сложи в ред мислите си. Разказа им с няколко думи за бала и за срещата с Симон и любящото и семейство. Спомена и за нелепия и припадък и им обеща повече подробности веднага след завръщането си в Чикаго. Съжаляваше, че не бе направила няколко снимки с телефона, но се сети за това едва на път към хотела. Беше пропуснала тази възможност, а нямаше да има друга, защото Ейдън ни каза, че тръгват към щатите още на следващия ден след важна среща, която насрочил за сутринта. Беше готова да се прибере от дома, след като бе свършила онова, за което беше дошла. Сега искаше само да се махне колкото може по-далече от семейство Рейбърн. Едва след като изпрати имейла, се сети, че не бе споменала нищо за Ейдън. Дали на момичетата нямаше да им се стори странно? Въпреки че Софи и Реган бяха най-близките и приятелки, нямаше желание да споделя дори с тях, че е спала с него. Освен това вече успя да убеди себе си, че случилото се помежду им беше случайно и никога повече нямаше да се повтори. Последно писа на Алек, за да му каже, че се е запознала с приятеля му Лиам Скот и наистина го намираше за очарователен. Имаше само един въпрос, на коя страна на закона стоеше той. В 11:30 изпрати съобщение на Ейдън, за да го уведоми, че иска да посети магазина за подаръци, затова щеше да го чака в фоайето по обяд. Пусна слънчевите очила и GSM-а си в чантата, сложи си червило и се отправи към асансьора, когато телефонът в стаята иззвъня. Помисли, че може да е Ейдън, и забърза обратно. Не разпозна мъжкия глас, но беше много приятен. Андрю Кейн там ли е? Бих искал да поговоря с него. Въпросът веднага привлече вниманието й. Кой се обажда? Негов приятел. И все пак за кого да му предам? Любезно настоя тя. Един приятел, повтори непознатият, но този път гласът му прозвуча по-грубо. Е, добре, рече си тя, щом искаш, ще играем тази игра. В момента мистер Андрю Кейн не е тук. Кога ще се върне? Не мога да ви кажа. А дъщеря му? Тя там ли е? Не. Преди да поиска някакво обяснение, той отговори. Благодаря, ще го потърся по-късно. И прекъсна връзката. Тя затвори телефона и се облегна на бюфета. Какво беше това? Усети, че у нея се надигна гняв. Сигурно Симон стоеше зад странното обаждане. Кой друг би могъл да бъде? И очевидно си мислеше, че баща е все още жив. От начина, по който реагира, когато я видя на бала, и бе станало ясно, че тя нямаше никакво намерение да разгласява за съществуването на по-голямата си дъщеря, която беше изоставила. Ако се разчуеше, щеше да изгуби солидното си положение в обществото. Жените, изоставили децата си, не печелеха наградата майка на годината, помисли си с сарказъм Коди. Човекът, който се обади, беше или нейна роднина, или работеше за нея. Това беше единственото разумно обяснение. Но какво искаше Симон? Ръцете й трепереха. Обаждането я разстрой, ала като се замислеше, не би трябвало да я изненада. Тя сама се постара достатъчно, за да й помогне да я открие бързо и лесно. Не само бе сложила копието на писмото в плик с логото на хотела, а през цялото време бе стояла до Ейдън, когато всички от висшето общество в Сидни познаваха. И сега какво? Дълго не можа да потисне гнева си, за да разсъди логично. Не знаеше какво да предприеме и дали изобщо беше необходимо. Реши да отложи решението, докато се успокои достатъчно, за да помисли трезво. Внезапно си спомни, че се бе запътила към магазина за подаръци, за да купи флакон с специален лосион за тяло. Може би, докато станеше време да се срещне с Ейдън за обяд, щеше да възвърне здравия си разум. Фоайето беше пълно с заминаващи и пристигащи гости. Проправи си път край голяма група бизнесмени и пое по коридора, водещ към магазина. В самото му начало бе поставено високо от пода до тавана огледало с изкуствено напукана повърхност. Пред него върху махагонова маса в порцеланова ваза бяха подредени свежи цветя. Пищният букет привлече вниманието и тя спря, за да се полюбува на аранжировката. Точно когато се навеждаше да вдъхне опияняващия аромат на зюмбюлите, погледна в огледалото и замръзна на място. Над дясното си рамо видя отражението на Симон Рейбърн, която крачеше към рецепцията. Зад нея вървяха двама мъже, но не можеше да каже със сигурност дали я придружаваха. С тъмните си костюми и консервативни вратовръзки, те й напомняха за суровите и недостъпни агенти на ЦРУ, каквито беше гледала по филмите.
Единият беше среден на ръст, с набито телосложение и гъста, къдрава коса. Рунтавите му вежди засенчваха очите с тъмни кръгове под тях, а мустаците му тип фуманчи звезда сякаш притискаха устата му и свършваха в края на челюстта. Звезда доктор Фуманчи Фуманцхи, литературен персонаж, създаден от английския писател Сакс Ромер. Възприема се като въплъщение на злия криминален гений като професор Мориарти или Фантомас. Б. А. Другият беше висок. Главата му беше плешива, най-вероятно обръсната, за да му придава мъжествен вид. Ало опитът му да се прави на мачо се проваляше от кръглите очила с телени рамки, заради които изглеждаше като Хари Потър на средна възраст. Следваха я на дискретно разстояние, а когато тя застана до рецепцията, спряха недалеч от нея. Значи определено бяха заедно. Оглеждаха се наоколо и Корди разбра, че в крайна сметка щяха да я забележат, щом тълпата оредееше. Кордалия. Луис, изпълнителният директор на хотела, приближаваше към нея от другия край на коридора. Тя потръпна, щом чу името си, но бързо се стегна и се усмихна. Реши да не губи време в любезности. Искам да ми направиш една услуга. Би ли останал в фоайето? Жената с синия костюм, която пита нещо портиера, и двамата мъже с нея искат да поговорят с мен. Разговорът няма да бъде много приятелски. Ще ме почакаш ли там? Разбира се. Ако трябва, ще присъствам и на срещата. Не, благодаря. Той кимна към непознатата. Мисля да отпратя бодигардовете и до входа. Надявам се да не продължи дълго, тихо каза Корди, опитвайки да се овладее. Симоня бе разпознала и махна с ръка да отиде при нея. Срещнаха се в центъра на фоайето. Приветствието на Корди не беше особено сърдечно. Какво искаш? Жената не се впечатли от гнева й. Реших, че бихме могли да отидем на някое осамотено място, за да поговорим. Имаме да си казваме много неща. Направи знак на застаналите зад нея мъже. Корди ги видя да я заобикалят, приближавайки към нея. О, подяволите! Няма да ходя никъде с теб. Какво те кара да си мислиш, че можеш да ми заповядваш? Мъжът с очила като на Хари Потър я улови за горната част на ръката и я стисна силно. Тя се изненада. Наистина ли Симон допускаше, че може на сила да я завлече извън хотела? Не искам да ме виждат с теб, изсъска майка й. Прекалено много си приличаме. Познавам доста хора, които веднага ще се разприказват. Корди погледна към ръката, която я стискаше болезнено, докато онзи тип я дърпаше към изхода. Опита да се освободи и извика с цяло гърло. Пусни ме. Всички гости в фоайето се обърнаха към нея. Няколко мъже забързаха, за да й предложат помощ, а Луис се затича към малката компания. Симон се задъха от притеснение. Мръсна. Чарлз, пусни я. Арнолд, отдръпни се назад. Мъжете веднага се подчиниха. Щом отново застанаха зад нея, Корди вдигна ръка към Луис и останалите, за да им покаже, че всичко е наред. Какво си решила, Симон? Или предпочиташ да те наричам Натали, ей така, просто на шега? Лицето на жената застина в безизразна маска. Във всеки случай нямаше намерение да се предаде. Корди посочи към отсрещния край на фоайето. Можеш или да седнеш до една от онези маси, или да си тръгнеш незабавно. Кое избираш? Лично аз ти препоръчвам второто. Без да отрони и дума, жената се запъти към масите. Избра една по-закътена и седна с гръб към просторното помещение. Мъжете останаха по местата си. Корди не бързаше да я последва. Когато най-после се настани срещу нея, впери открито очи в лицето и зачака. Симон не издържа на погледа й. Кръстоса нервно крака, изтърси въображаема власинка от полата си и се взря в масата, мъчейки да събере мислите си. Явно не знаеше как да започне разговора. Изгубила търпение, Корди повтори думите, с които я беше посрещнала. Какво искаш? Симон най-после я погледна. Точно това е въпросът, който имах намерение да ти задам. Пари ли да ти предложа, за да си държиш устата затворена? Наколко оценяваш мълчанието си? Не, не става въпрос за пари. Не мислеше, че Симон ни повярва. А това се потвърди от следващата й реплика. Баща ти е прост монтьор. Разбира се, че става въпрос за пари. Корди се разсмя. Не, съвсем не. Тогава какво? Настоя жената, не можейки да скрие объркването си. Започна нервно да потропва по покривката с съвършения си маникюр. Може би искаш извинение. Или пък то е нужно на Андрю? Е, ще ти обясня.
Бях млада, прекалено млада. Дори не разбрах, че съм бременна, преди да бе станало твърде късно да предприема нещо. Колко мило, помисли си Корделия. Трябва ли да ти съчувствам, че не си могла да ме махнеш? Симон поклати глава. Не, разбира се. Нещата не потръгнаха така, както очаквах. А ти си една много. Доста враждебна млада жена. Нямаше как да й възрази. Наистина беше враждебно настроена. Как е баща ти? Попита Симон, вече със смекчен тон. Кажи му, че съжалявам, ако съм го наранила. В следващия момент гласът ти отново стана твърд и рязък. Той ли те праща? Не. Аха. Търсиш отмъщение, значи. За това ли дойде? Да ми отмъстиш, задето съм те изоставила? Не, заяви Корди. Имах прекрасно детство. Тогава какво търсиш тук? Повиши глас Симон, без да крие повече объркването си. Ако не я гледаше с такова презрение, Корди сигурно щеше да изпита съчувствие към нея. Ала жената, която все пак се водеше нейна майка, беше до толкова погълната от себе си и собствения си свят, че бе изгубила сетива за всичко извън него. У нея нямаше нито капка съжаление или разкаяние за постъпката й. Голямата измама беше част от миналото й, една щастлива случайност. Щом не бе засегнала живота й, значи нямаше никакво значение. Сцената, на която Корди беше станала свидетел на бала, изплува в съзнанието й. Симон беше заобиколена от приятелите и любящото си семейство. По всичко личеше, че двамата й синове бяха силно привързани, дори обсебени от майка си. Съпругът й се грижеше всеотдайно за нея. А с баща й, главата на фамилията, очевидно имаше силна връзка, защото беше съвсем ясно, че тя не искаше нито да го разстройва, нито да го разочарова. Беше обичана, всички й се възхищаваха и живееше в свят, в който никой никога не бе познавал Натали Смит. Не очаквам да ме разбереш, каза Корди, но за мен е изключително важно да знаеш, че на Земята има поне един човек, който е наясно какво представляваш в действителност. Симон се наведе към нея, студена като лед. Нали ме попита какво искам? Подхвана тя. Да. И какво? Да се върнеш в Чикаго и да си мълчиш. Дори да ти дам дума, как ще разбереш дали ще я удържа? Жената пребледня, но леденият и тон не се промени. Няма как да разбера. Не мога да ти имам доверие. Не, не можеш. Корди видя Ейдън да влиза в хотела и да прекусява фоайето. Тъй като се бяха уговорили да се срещнат по обяд, предположи, че ще тръгне да я търси. Време е да сложа край на милата семейна среща, мислено отбеляза тя. Стана, ала преди да се отдалечи, реши да си присвои правото да каже последните думи. Заминавам си още утре. И, честно казано, искрено се надявам никога повече да не ми се наложи да разговаряме. Измамила си един добър и почтен човек и си изоставила детето си. Наистина ли допускаш, че бих разказала на някого за подобно същество? Срамувам се от теб. 15-та глава. Ейдън беше бесен. Луис му бе изпратил съобщение, за да го уведоми за посещението на Симон и двете горили, които бе довела със себе си. А щом научи, че се бяха опитали да отведат на сила Корделия, избухна. В мига, в който оня кучи син те е докоснал, разкрещя и се той, трябваше да го изхвърли от хотела. Какво си е въобразявал? Защо не е? Луис веднага се притича на помощ. Няма за какво да му се ядосваш. Двамата с Корди стояха в стаята на охраната. В мига, в който се озова тук, тя си помисли, че е попаднала в норад звезда. Навсякъде наоколо имаше монитори. Помещението беше с размерите на техния апартамент, може би дори по-голямо. А един от операторите превърташе кадрите на онова, което момичето нарече инцидент. Думите на Ейдън бяха доста по-цветисти. Звезда Норад, службата за командване на въздушно-космическата отбрана на Северноамериканския континент. Б. А. Ще размажа физиономията на проклетото копиле. Никога не го беше виждала толкова разгневен. Когато се срещнаха в фоайето, тя също беше извън кожата си, но не само заради срещата с Симон. Беше смутена и неуверена, защото не знаеше каква щеше да бъде реакцията му след страстната им нощ. Дали помежду им нямаше да се промъкне напрежение? Отговора получи само след секунди. Всичките й опасения се изпариха, щом той научи за неочакваните й посетители и на момента пое нещата в свои ръце, започвайки да раздава заповеди. Беше си предишният Ейдън, самоуверен, държащ всичко под контрол, а отношението му към нея не бе по-различно от преди.
Беше си все така деспотичен и властен. Ето го, обади се операторът. Да пуснали я аудиозаписа, сър? Можете да подслушвате разговорите в фоайето ли? Корди не знаеше дали това трябва да я ужаси или впечатли. Не е редно да надничате в личния живот на хората. Не, не е редно, съгласи се Елдън. После се обърна към мъжа и нареди, изолирай звука и го пусни. Елдън, това е незаконно, възрази тя. Той не й обърна внимание. Пъхнал ръце в джобовете си, стоеше зад оператора и наблюдаваше монитора. Нито единият от двамата не проговори, докато прослушваха повторно ужасния й разговор с Симон. Беше удивена, че всички странични шумове можеха да се заглушат само с натискането на няколко бутона. От време на време подлеждаше към Елдън, за да прецени реакцията му, но физиономията му беше безизразна. Той остана така, докато жената не изсъска, че не иска да ги виждат заедно, след което Кордалия изкрещя. Едва тогава Елдън се усмихна. Корди трябваше да признае, че гледката с ужасеното изражение на Симон беше безценна. Изглеждаше така, сякаш току-що бе установила, че е съвсем гола. Избери най-подходящите кадри и изпрати колкото може по-ясни снимки на двамата мъже на този номер, нареди той и подаде визитна картичка на оператора. Не забравяй да ги пуснеш и на моята поща. Да, сър. Благодаря, каза Елдън и хвана Корди за ръката. Добра работа, Харолд. Отвори вратата и направи път да мине пред него. Може би трябва да отменим обяда. Ще хапнем нещо в апартамента. Защо? Да не би да пропуснахме резервацията? Той поклати глава. Реших, че ще предпочетеш да останем насаме след днешния сблъсък. Ами, изобщо не съм разстроена, отсече решително Корди. Да вървим. Трябва да приключим до 3:30. Кава ноги чакаше в колата. Едва когато потеглиха, Елдън попита какво щеше да прави в 3:30. Да не би да ходиш на спа. Очуди се той. Не, отвърна Корди. Погледна през прозореца и въздъхна. Беше ясен, слънчев ден. Пристанището беше удивително с танцуващите върху повърхността на водата светли петна. И добави, наистина прекрасен град. Така е, съгласи се Елдън. Не разбрах какво ще правиш в 3:30. Имам насрочена среща в Института за медицински изследвания Гарван. Трябваше да се досетя, че точно там ще искаш да отидеш. Научният ми ръководител в Чикаго ми е уредил да се видя с някои изследователи, работещи върху изследването на генома. Изключително интересна работа, каза тя ентусиазирано и продължи. Умирам от нетърпение да видя изумителната ДНК стълбица. Представлява нещо като спирала. Разглеждала съм снимки, но е съвсем различно да надникна отблизо. Надявах се да стоиш в хотела, докато отлетим утре за щатите. Не мога да пропусна такава възможност. Възкликна тя недоволно. От какво толкова си се притеснил? От какво съм се притеснил? Рязко отвърна Елдън. Току-що изгледах срещата ти с Симон. Не видя ли двамата мъже с нея? Те са опасни. Да, но тя ми каза каквото имаше. Аз и дадох да разбере, че няма да й създам никакви проблеми. Елдън се раздразни от наивността й. Те са опитали да те измъкнат от хотела. Какво те кара да си мислиш, че няма да го направят отново? Само не ми казвай, че вярваш на тази жена, която щяла да те остави на мира. Не си даваше сметка колко беше загрижен, докато не забеляза каменната му физиономия. Не искам да ходиш никъде без мен, нареди и той. Обзалагам се, че в института ще ти бъде много интересно. С други думи, искаш да дойда с теб. Така ли? Тя кимна, после смени темата. На кого изпрати онези снимки? Даде някаква визитна картичка на оператора. На Лиан, отговори Елдън. Реших, че може да ни бъде полезен. Впрочем има голяма вероятност да ги познава. Във всеки случай ще ги провери. Мислех, че не го харесваш. Не ми харесва да се навърта около теб, призна той. Но вярвам в преценката на Алек. Според него Лиан е много добър в работата си. Разбрали с какво точно се занимава? Мъжът се разсмя. Не съвсем. Но знам със сигурност, че го искам на наша страна. Разговорът приключи, когато Кавано спря пред Empire Building. Ресторантът се намираше на последния етаж и всички прозорци гледаха към океана. Въведоха ги в просторна част на зала. Оказа се, че за Елдън това беше делови обяд.
Очакваше го група от 16 мъже и жени и разговорът се насочи към издаване на разрешителни и разширяване на бизнеса. Коди беше впечатлена от умението му да води преговори. Беше съвсем честен и въпреки това получаваше всичко, което пожелаеше. Жените го поглеждаха предизвикателно, ала тя не можеше да им се сърди. Той беше изключителен мъж. Беше време, когато и тя го гледаше така. Храната беше много вкусна. Коди изяде рибата до последната хапка. Беше толкова прясна, че само дето не подскачаше в чинията й. В края на обяда някои от гостите се задържаха и тя имаше възможност да поговори с тях. Представляваха разнородна група от политици, общественици, предприемачи и собственици на имоти. Тя остана приятно изненадана от гостоприемството им. След малко обаче осъзна, че я бяха приели за някоя от сътрудничките на Елдън. Един от мъжете я покани на вечеря, друг и предложи да я разведе из града и да й покаже някои от забележителностите му, за които туристите не бяха чували. А трети просто поиска да излиза с нея. Естествено, отказа любезно на всички. Щом отново се качиха в колата, Елдън попита. Много досадно ли ти беше? О, не, съвсем не се отекчавах. Хората бяха много интересни. Трябваше да преброиш колко от тях опитаха да те свалят. О, стига, просто се държаха приятелски. И все пак колко? Погледна я той настоятелно. Трима. Думите явно не му допаднаха. Те знаеха, че си с мен. По-скоро останаха с впечатлението, че работя за теб. Ако беше така, нямаше да мога да свърша нищо. Това упрек ли е, или ласкателство? Упрек, естествено. Отвличаш ми вниманието. А пък ти си грубиян, отговори му Коди с сладка усмивка. И преди той да изкоментира забележката й, тя се наведе напред и попита. Кавано, институтът Гарвън далече ли е? Не искам да закъснея. Ще бъдем там след десетина минути, обеща шофьорът. Даже ще подраните. Елдън вдигна поглед от съобщението, на което отговаряше. Очакваш с нетърпение да влезеш вътре, нали? О, да, засмя се тя. Едва сдържаше ентусиазма си. Просто купнея да видя машината за изследване на генома и да поговоря с някой от научните работници. Те вършат нещо невероятно. Мисля, че и ти ще бъдеш впечатлен от апаратурата. В крайна сметка тя се оказа права. Той наистина остана до толкова впечатлен, че обеща да направи дарение. Изглежда, не бързаше за никъде, затова се застояха по-дълго, отколкото беше необходимо, отнемайки от ценното работно време на учените. Ала те бяха достатъчно тактични и любезни, а Коди имаше поне 50 на въпроса. Когато най-после се приготвиха да си тръгнат, един от директорите й предложи да му изпрати резюмето си. По пътя към хотела Елдън я попита дали ще обмисли сериозно предложението да работи за Гарвън. Струва ми се, че Сидни е прекрасно място за живеене, а хората са изключително дружелюбни и мили. Е, поне повечето. Но тъй като семейство Рейбърн са тук, няма начин. Единственото ми желание е да съм колкото се може по-далече от тях. И моето също. Върнаха се в хотела и се прибраха направо в апартамента. Коди забеляза, че до асансьора дежуреха двама частни охранители. Знаеше, че това е работа на Елдън, но не го попита дали е необходимо, защото само щеше да го раздразни. Човек никога не можеше да бъде достатъчно предпазлив. Беше чувала тези думи точно от него. Очевидно той никога не преставаше да работи. Свали сакото и разхлаби вратовръзката си, което за него се бе превърнало в нещо обичайно през последната седмица. После се настани зад бюрото, включи лаптопа и не помръдна следващите два часа. Поръчаха вечерята си в апартамента, но дори тогава не губеше време в незначителни разговори. След като се нахрани, облече сакото си, стегна вратовръзката и слезе да се срещне с свои съдружници в бара. Щеше да вземе и нея, но тя поиска да си отдъхне в стаята. Беше доволна да се разделят поне за малко. Намираше начина, по който се тревожеше и се грижеше за нея, за много мил, но и малко деспотичен. Наистина онзи тип я беше сграбчил за ръката с намерението да я изведе на сила от хотела, ала не я беше заплашвал. Нито я беше наранил. Просто изпълняваше заповедите на Симон, която не искаше друго, освен да отидат някъде, където биха могли да поговорят спокойно. След като събра багажа си за предстоящото пътуване към дома, тя си взе душ и облече червен копринен потник и къси шорти.
Най-голямото й желание в момента беше да се свърже с Реган и Софи и да им разкаже за срещата си с Симон, но после прецени, че не бива да им изпраща имейли или да разговаря по телефона. Трябваше да им обясни всичко, когато се срещне с тях. Нахлузи една хавлия, взе гланца за устни и тубичка лосион за ръце и отиде във всекидневната. Не можеше да си намери място, затова се сви на дивана и включи телевизора с дистанционното. Даваха някакъв документален филм за големите бели акули и когато свърши, тя се закле, че никога повече няма да влезе в океана. Прехвърли каналите и попадна на стар филм за Шерлок Холмс по BBC. Остави го и се опита да се съсредоточи, но съзнанието й не откликваше. Не можеше да повярва колко беше уморена, а още нямаше и 10 часа. Заради стреса е, каза си мислено. Нямаше търпение да се прибере у дома. Не можеше да престане да мисли за Симон. Никога не беше срещала толкова студена, изцяло погълната от себе си жена. Как бе възможно баща и да я бе обичал толкова? Дали не е била съвсем различна, когато се е представила като Натали Смит? Съмняваше се. Сигурно и тогава се бе преструвала на почтена, любяща жена. Вероятно никога не бе излизала от ролята си и не бе позволявала на хората да разберат какво в действителност се криеше в сърцето й. Срещата с биологичната й майка беше напрегната и потискаща, но вече беше зад гърба й. И след като я прехвърли през съзнанието си още няколко пъти, тя се закле, че най-сетне ще напусне миналото си и ще продължи напред. Елдън се върна в апартамента по-скоро, отколкото беше очаквала. Той също изглеждаше уморен. Само и кимна и веднага изчезна в спалнята. След 20-ина минути се появи отново. Беше се изкъпал и се бе преоблякал в тениска и къси панталони. Отмести краката и се настани до нея. Гърдите му бяха още мокри от душа и дрехата бе прилепнала към тях. Тя се опитваше да не го поглежда, но, господи, беше толкова привлекателен. Тялото му беше невероятно. Гледаш ли това нещо? Махна към телевизора той. Всъщност не. Можеш да смениш канала. Скоро ще започнат новините. Огледа масата и пода. Къде е дистанционното? Отне му известно време да го открие. Първо намери тубичката с крем за ръце между възглавниците, а след това гланца и за устни под дивана. Дистанционното се бе заплело в хавлията й. Тя се изправи, развърза колана и то падна на земята. В момента, в който видя с какво беше облечена, се прости със здравия си разум. Погледите им се срещнаха и вече нямаше нужда да си казват нищо. Надникна в очите й, смъкна бавно хавлията и я захвърли на пода. Веднага след това я последва и потникът. После свали тениската и се загледа в пълните й, закръглени гърди. Корди осъзнаваше, че би могла да го спре само с една единствена дума, но не искаше. След ужасната й среща с Симон имаше нужда да се изгуби в него. Не я беше грижа, че към нея той изпитваше единствено сексуална страст. Или поне така си мислеше. Ала точно тази вечер това нямаше никакво значение. Обви ръце около врата му и прокара език по долната му устна. Когато дланите му обвиха грубо гърдите и пръстите му притиснаха зърната й, тя си пое дълбоко дъх и усети, че главата й се замайва. През целия ден мислех само за това, прошепна Елдън и я притисна към себе си още по-силно. Не беше в състояние да му каже нищо. Силите й стигаха само да диша. А и той не очакваше да говори. Устните му покриха нейните в дълга, настойчива целувка. Плъзна език в устата й, предизвиквайки я да откликне. В продължение на няколко дълги минути не преставаше да я целува и да я гали, докато и двамата изпитаха отчаяна нужда от нещо повече. Вдигна я на ръце, отнесе я в спалнята си и я положи на леглото. Скъса копринените и шорти в нетърпението си да ги свали, докато сритваше късите си панталони. Покрия с тялото си и не й остави възможност да помръдне, притискайки я върху чершафите. Започна бавно да целува всяка част от нея. Не беше необходимо да я пита дали е готова. Страстта й беше толкова силна, че тя заби ногти в кожата му. Когато влезе в нея, удоволствието сякаш я разпръсна на хиляди частици и тя изкрещя. Толкова си тясна, задъхано прошепна той. Съвършена си. Започна да се движи по-силно, по-дълбоко, по-бързо, докато накрая Корди не можеше да го спре. Стегна бедра около него, вкопчи се в раменете му и извика, достигайки върха. Разтърсилото я усещане сякаш щеше да продължи вечно. Беше едновременно невероятно и плашещо. Спускаше се надолу по някаква спирала от толкова всепоглъщащ възторг,
че не й се искаше да се издигне обратно. Елдън беше все още в нея. Издръжливостта му беше изумителна. Доведе я до още два оргазма, преди да се наслади на собственото си облегчение. Този път му бе необходимо много повече време да я освободи от прегръдките си. Беше задъхан, когато се надигна и се загледа в очите й. Видя, че страстта беше все още там, и това му достави неочаквано удоволствие. Тя откликваше на всяко негово докосване, беше открита и всеотдайна. Целуна я отново продължително и настойчиво, а после, както и първия път, стана от леглото, без да каже нищо, и се отправи към банята. Коди гледаше как изчезна зад затворената врата. Отпусна се върху възглавницата и се засмя. Никакви разговори в леглото, никакво гушкане, никакви нежни думи. Коленете й трепереха от слабост, когато стана и отиде във всекидневната. Изгаряше от жажда. Намери хавлията, нахлузия, извади бутилка вода от хладилника на бара и я изпи на един дъх. Телефонът иззвъня. При други обстоятелства щеше да си помисли, че човекът от другата страна на линията не беше особено съобразителен, защото вече минаваше 11, но Елдън получаваше обаждания от целия свят по всяко време на денонощието. Сигурно е ли им, подвикна той. Тя вдигна слушалката с очакване да чуе подчертания английски акцент. Не беше ли им? Този път веднага разпозна гласа. Беше същият, който по-рано през деня беше търсил баща й. Сега попита отново. Андрю Кейн там ли е? Не. Скоро ли ще се върне? Малко вероятно е. Вие дъщеря му ли сте? Трябваше ли да му съобщи, че баща й беше мъртъв? Не, нямаше да каже нищо нито на него, нито на Симон. Да, отвърна тя. Гласът стана злокобен. Подкупа си ли очакваш? Подкуп. Очевидно не бе успяла да убеди Симон, че не е дошла, за да я изнудва. Естествено, тази жена нямаше как да си помисли друго, освен че ще иска от нея пари. Те бяха единственото, което я интересуваше. Тя повиши глас. За какъв подкуп говориш? Това са глупости. Но си тук, за да създаваш проблеми, нали? Да объркаш всичко. Няма да ти позволим. Вие ли? Имам новина за теб. И от кого? Попита раздразнено тя. Нямаш представа в какво се забъркваш. Какво искаш? Дръж си устата затворена. Ако кажеш на някого, ако дори само си помислиш. И каква ти е новината? Презрително попита тя. Ще нахраня крокодилите с теб. Ще пусна куршум в тила ти. И кое от двете по-точно? Изсмя се тя предизвикателно. Ще нахраниш крокодилите, или ще пуснеш куршум в тила ми? Трябва да решиш. Затръшна телефона, обърна се и с изненада видя Елдън, застанал зад нея. Ти на нинджа ли се правиш? Кога успя да ме издебнеш? Той не сметна, че трябва да й отговаря. Кой се обади? По. Спря на време, преди да беше нарекал някоя ругатня. Кой те заплашва? Тя го изгледа мълчаливо. Телефонът отново звънна. Не вдигай. Аз ще отговоря. Лицето му беше смръщено, докато слушаше гласа от другата страна на линията. Не, и двамата сме будни. Качвай се. Качвай се. В момента, в който остави слушалката, тя настоя да й каже кой идваше да ги посети толкова късно. Лиън? О, господи, но аз съм гола. Не, похавлия си, прекъсна я той. После добави колебливо, е, няма да е излишно да сложиш някоя дреха. Огледа се и установи, че Коди беше изчезнала. Гласът й долетя от спалнята. Ще ми кажеш ли наистина кой ти се обади? На площадката звънецът извести пристигането на асансьора. Вратите му се отвориха и Лиън влезе в апартамента. Елдън веднага го попита. Мина ли през стаята на охраната, за да изгледаш видеото? Да, отговори мъжът. Изслушах я аудиозаписа. Поклати глава и добави, наистина са мислили, че могат да я изведат от хотела. Коди побърза да се присъедини към тях. Беше се преоблякла в дънки и бяла риза, но явно нямаше време да я напъха в панталона. Беше боса. Само няколко движения с четката бяха поуправили обърканата й коса. Елдън се опита да потисне емоциите си. Всеки път, когато я погледнеше, му се струваше по-красива. Лицето й гореше и дори му се стори, че вижда няколко дръскотини от наболата му брада. Поради някаква необяснима причина това му хареса. Здрасти, Лиън, подхвърли тя. Усещаше,
че се е изчервила и се запита дали гостът се досещаше за онова, което бяха правили с Ейдън само до преди няколко минути. И с облегчение установи, че той сякаш не забеляза смущението й. Приветства я с широка усмивка и топла прегръдка. Ейдън усети познатите отскоро иглички на ревност. И миролюбиво си помисли дали да не хвърли Лиан в асансьорната шахта. Какво ми става? Запита се мислено той. За щастие умееше да крие емоциите си. Беше го правил през по-голямата част от живота си. Е, вече я поздрави. Стига си я прегръщал. Искаш ли нещо за пиене? Предложи Корди, като отстъпи назад. Бих обърнал с удоволствие една бира. Сам ще си я взема, отвърна Лия ми се отправи към бара. Тя отиде до дивана и с ужас видя захвърления си потник. Засрамена, побърза да го вдигне и да го скрие между възглавниците няколко секунди преди Лиан да се настани отсреща. Ейдън застана зад нея и бързо обясни на госта. Преди малко някой се обади по телефона и заплаши да я убие. Не беше за първи път, поправи го тя. Какво? Изумено я погледна той. Обаждал се и преди, така ли? Корди кимна. Разпознах гласа. Позвани по-рано днес и поиска да разговаря с баща ми. Баща ти е мъртъв, отбеляза Ейдън. Знам. Бях на погребението му, ядосана отговори тя. Имах предвид дали си му обяснила, че е починал, побърза да поясни той. Не, само му споменах, че не е тук. Каза, че ще се обади по-късно. А при второто обаждане? Отново поиска да поговори с баща ми, после започна да ме заплашва. Закани се, че ако не си държа устата затворена, ще нахрани крокодилите с мен или ще ми пръсне главата. Направо ме подлуди, но може би аз не трябваше да го дразня. Какво му каза? Осведоми се Лиан. Ами че трябва да избере едно от двете. Гостът се усмихна. Нали утре се прибирате в Чикаго? Когато проверих последния път, в езерото Мичиган нямаше никакви крокодили. Точно така. Затова реших, че ще се спре на куршума. Не го приемай толкова сериозно, изръмжа Ейдън. Моля те, защо не седнеш някъде и не престанеш да ми висиш над главата? Той се отпусна до нея и се обърна към Лиан. Какво откри за мъжете, които са придружавали Симон? Работят като бодигардове и с кристално чисти досиета. Срещу тях никога не е постъпвало оплакване, но въпреки това са се опитали да измъкнат жена от претъпкано с хора в лайе на 5-звезден хотел. Доста безразсъдно за професионалисти, не мислиш ли? Ейдън кимна. Продължавай да търсиш. Вероятно са наети от Симон. Логично е, че не би помолила съпруга си или баща си да я придружат, отбеляза Корди. Лиан остави бирата на масата. Нека да ви разкажа за малката империя Тейлър Рейбърн. Наведе се напред и подпря лакти на коленете си. Те крият ревностно личния си живот и бизнес сделките си, така че ми се наложи да се поровя доста, за да намеря допълнителна информация за тях. Богатството и властта им идват от корпорацията Merrick Enterprises, създадена от дядото на Симон, Хауърд Merrick. Някои биха го нарекли безскрупулен, но никой не може да влезе в бизнеса като него, без да се отърве от конкуренцията. Започнал с инвестиции в недвижими имоти, а после се прехвърлил към строителството и производството на материали. Според последните оценки състоянието му възлиза на няколко стотин милиона долара. След смъртта му всичките имоти, парите и бизнесът му били наследени от първородната му дъщеря Алис, която по това време била омъжена за Джулиан Тейлър. Тя не проявявала никакъв интерес към компанията на баща си и по всичко личи, че е била слаба, болнава жена. Това била възможност за съпруга и Джулиан да поеме целия контрол. И продължава да управлява и до днес. Получил едно успешно предприятие, но през годините увеличил капитала му многократно. Държи всичко в железен умрук. Струва ми се, че Симон се страхува от него. Толкова е свикнала с лекия си живот, че се плаши от всичко, което може да го застраши. Съпруга ти, Крейг Рейбърн, е вторият в йерархията. Историята му наистина е много интересна. Израснал в малко градче в Западна Австралия и пристигнал в Сидни веднага, щом завършил училище. Първата му работа в Merrick Enterprises била като помощник на регионален менеджер, но бил амбициозен. Повечето хора биха го определили като маниачен. Само за няколко години се издигнал до директор на една от агенциите за недвижими имоти и точно тогава Джулиан проявил интерес към него.
Ако има нещо, което може да го впечатли, това са хъсът да се издигаш и способността да изпълняваш заповеди, или както в случая с Крейг, да правиш това, което ти нареди тъстът ти. С времето започнал да му прехвърля все повече отговорности и за всички станало ясно, че той е избраникът. Бракът с дъщеря му бил само последната клауза от договора. И така, Крейг се докопал до златната мина и започнал да се наслаждава на живота. Имал всичко, имение, яхта, вила на собствен остров. Вие избройте останалото. Превърнал се в нещо като магнат, предопределен да поеме управлението, след като Джулиан се оттегли, но е твърде вероятно, докато старият е жив, да остане просто негова марионетка. И тук стигаме до двамата им синове, Глен и Нокс. Дядо Джулиан ги е подготвил още от раждането им. Естествено, по правилата на старата школа. Посещават най-добрите частни училища и дори сега старецът продължава да ги моделира според разбиранията си. Не успях да открия подробности за наследството им, но по всяка вероятност всеки ще получи дела си, когато му дойде времето. И без всякакво съмнение, ще продължават да се подчиняват на заповедите на Джулиан и Крейг още години наред. А Симон, въпреки пропиляната си младост, е успяла да преоткрие себе си. Докато мъжете правят пари, тя се е превърнала в една от най-влиятелните дами във висшите кръгове. Впрочем, ролята наистина и подхожда. Името й фигурира в няколко благотворителни борда и добрите хора в Сидни едва ли не са я канонизирали. Дори е печелила наградата жена на годината на една филантропска организация. Джулиан представя семейството си пред обществото сякаш са Божи дар за Австралия. Почти всеки месец в пресата се появява статия за някоя благотворителна кауза, в която участват. Попитайте когото и да било в Сидни, и всеки ще ви отговори, че са истински благородници. Лично на мен ми идва малко в повече, но всичко това е заслуга на Джулиан Тейлър. Коди изслуша разказа му много внимателно. Когато Лиан млъкна, тя се облегна назад и се замисли над онова, което бе успял да открие. Симон има какво да губи, ако тайната излезе наяве, отбеляза тя. Разчуели се, че е изоставила съпруга и детето си, с положението и в обществото е свършено. А от това би пострадало цялото семейство. Позорът и унижението ще ги унищожат. Лиан кимна. В такъв случай въпросът е, докъде би стигнала, за да запази тайната си? 16 глава. Елдън вече не изпитваше предишната враждебност към Лиан. Продължиха да говорят за Джулиан Тейлър и наследниците му. И колкото повече научаваше Коди, толкова повече се радваше, че се прибира у дома и никога повече нямаше да й се наложи да се среща с тях. Остави мъжете да си говорят, пожела им лека нощ и си легна. Чуваше приглушените им гласове от другата стая, където все още обсъждаха Симон и останалите членове на семейството. Не искаше повече да мисли за онази ужасна жена. Колко време щеше да й отнеме, докато я изхвърли завинаги от съзнанието си? Реган и Софи се оказаха прави. Изобщо не трябваше да идва тук, да започва всичко това, да се поддава на гнева си. Не беше типично за нея да действа импулсивно. Ала откакто научи истината за биологичната си майка, беше прекалено обидена, за да мисли логично. Всъщност не бе разсъждавала изобщо. Колкото и неприятно да й бе да си признае, тя се остави да я водят емоциите. После се замисли за Елдън. Знаеше какво ще се случи, след като се върнеха в Чикаго. Той щеше да се върне към клющавите блондинки, и тя щеше да подготви къщата си за продан и да се премести в Бостън. Мили Боже, колко потискащо! Утре щеше да си спомни защо реши да се премести. Но тази нощ имаше нужда от него. Искаше да заспи в прегръдките му, защото там се чувстваше сигурна и защитена. Стори се, че дочу звънеца на асансьора. Значи най-сетне Лиан си беше тръгнал. Въпреки това не посмя да влезе във всекидневната без дрехи. Нахлузи халата, пое си дълбоко дъх и отвори вратата. Елдън отново събличаше тениската си. Усети, че го наблюдава, и се усмихна. Лиан си отиде. Коди развърза колана на халата. И на мен ми се стори, че чух звънеца. Той чакаше да види какво щеше да направи тя. Изчерви се, което му се стори много мило. Правеше се насрамежлива, а много добре знаеше на какво беше способна в леглото. Необуздана почти колкото него и също толкова безразсъдна. Коди съблече халата и го захвърли на пода. Пристъпи към него и начинът, по който я погледна, я накара да се почувства като най-привлекателната жена на света.
Протегна ръце, обви ги около врата му, повдигна се на пръсти и прошепна в ухото му. Искам те. Елдън я вдигна и прошепна. Ще спиш в самолета. В Чикаго беше влажно и горещо. Корди не бе спала много по време на обратния полет и от часовата разлика и липсата на сън се чувстваше уморена. Дори не знаеше какъв ден беше, което си обясняваше с промяната на времето. Елдън потегли с нея от летището. Принесе багажа и целуна я за довиждане и си отиде. Беше прекалено изтощена, за да я интересува дали ще го види отново. Знаеше, че той нямаше да има достатъчно време да се наспи заради проблемите, които го очакваха. Малко преди да напуснат Сидни, беше получил съобщение от брат си Спенсър, с което го уведомяваше, че Уолкър, придружен от медицински екип, се бе прибрал с самолет в Чикаго и сега се възстановяваше в Хамилтън. Бил насочен към специализирана клиника, където трябвало да провежда ежедневно физиотерапия, но в последния момент променил решението си. Накрая го предупреждаваше, че момчето продължава да се държи самоуверено и да дразни всички наоколо. Бяха възникнали и някакви пречки пред разширяването на хотела в Майами и Елдън бе споменал, че след ден-два ще лети натам. Очевидно нямаше нужда от много сън и тя се опасяваше, че рано или късно това щеше да му се отрази. Коди, от друга страна, спеше най-малко 6 часа в денонощието. Още щом се разделиха, тя се сви в кревата и спа непробудно цели 8 часа. Дори на следващия ден се движеше като фунес. Отскочи само до супермаркета да купи мляко, хляб и някои други продукти и когато свърши с пазаруването, едва успя да се довлече обратно до къщата. На небето се трупаха тъмни облаци и усети първите капки още докато изкачваше забързано стълбите пред входа. Премести тежките торби в едната си ръка и зарови в чантата за ключа, пъхна го в ключалката, но вратата се отвори още преди да бе успяла да го завърти. Много странно, помисли си тя. Изключено беше да е забравила да заключи, особено след изнесената от Елдън лекция в нощта, когато беше заварил къщата отворена. От тогава се бе научила да се грижи за сигурността си. Сега не можеше да повярва, че е проявила такава небрежност. После го отдаде на умората от дългия полет от Австралия. Придържайки пакетите с две ръце, влезе в антрето и захлопна вратата с крак. Още при първите стъпки се спъна в нещо. Изпусна една от торбите и опитвайки се да задържи другата и да запази равновесие, се подпря на стената. Усети пронизваща болка в глезена. Обърна се да види какво се бе изпречило на пътя и забеляза един от кашоните, в които беше събрала вещите си за предстоящото преместване, да стои нелепо по средата на коридора. Накуцвайки, отиде до масата в кухнята, остави торбата и се върна в антрето да събере разпилените продукти. Озадачена, спря на място и се загледа в кашона. Можеше да се закълне, че бе наредила всички кашони в три реда до стената. Как този се бе оказал на среден трето? Беше прекалено тежък, за да падне сам на такова разстояние, а не си спомняше да го е местила. Докато събираше продуктите обратно в книжната кесия, се опитваше да си обясни случилото се. Вярно, че през последния ден се движеше като в мъгла, но никога преди не бе проявявала такава небрежност. Може би вината беше в Елдън. Той постоянно разбъркваше съзнанието й. Не можеше да престане да мисли за него. Къде ли се намираше в този момент? Какво правеше? Трябва да продължа напред, каза си тя. Но не беше никак лесно, особено след страстните нощи, които беше прекарала с него. Не можеше да си спомни за тях, без да усети прилив на топлина. Ремонтът на новата й къща напредваше със скоростта на охлюв. Стаите не бяха пребоядисани, подовете тепърва щяха да се подменят. Ники бе оставил съобщение за възникнал проблем с покрива, трябвало да се поправи. За нещастие работниците щели да се освободят най-рано след 2 седмици. Бостън беше от ключово значение в плана и да продължи напред, но за сега беше закотвена в Чикаго. Зарече се да стои далече от хотел Хамилтън, за да няма опасност да го срещне. Не очакваше да й се обади. Или все пак щеше да го направи? Мислеше ли изобщо за нея? Господи, започваше да се държи като тинейджерка. Двете й приятелки нямаха търпение да я видят, но я оставиха да си отдъхне от полета. Дадоха й няколко дни да се възстанови, преди Реган да я покани на вечеря. Двамата с Алек бяха наели квартира в края на квартала, в който живееше Корди, и се оглеждаха за собствен дом. Джак и Софи минаха да я вземат, тъй като домът й беше по пътя им. Слава Богу, зад вулана седеше Джак, което означаваше,
че нямаше да й се налага да се вкопчва в седалката и трескаво да се моли Софи да не ги пребие. Когато пристигнаха, вечерята беше готова и след кратко приветствие всички се настаниха около масата. Реган постепенно се превръщаше в невероятна готвачка. Сервира лазаня с салата, а за десерт поднесе тирамисо. Цялата вечер говореха за Сидни, а Коди им разказа колко много беше харесала града. Описа им подробно института Гарван и срещата си с някои от най-изтъкнатите учени. «Мислех, че искаш да разгледаш Австралия», подхвърли Джак. «Спомена, че имаш намерение да идеш до Мелбърн и Пърт. Какво стана?» «Срещнах се с Симон», отвърна Коди. «Е, тя сама повдигна темата», отбеляза Софи. «Сега вече можем да поговорим какво става с онези хора». Обърна се към приятелката си и поясни. «Реган ни накара да обещаем, че няма да те въртим на шиш, докато не приключи вечерята». «Що за човек е тя?» «Полюбопитства Реган». «Ужасен». «Започни от началото», предложи Джак. Алек кимна в знак на съгласие, но по всичко личеше, че имаше намерение само да наблюдава и да слуша внимателно. Коди им разказа всичко, ала без да споменава за случилото се между нея и Ейдън. Отне доста време, защото постоянно я прекъсваха с въпроси. Алек се разсмя, когато му обясни колко очарована бе останала от Лиан. «Той в полицията ли работи?» Обади се Софи. «Не знам. Смятам, че и самият Лиан не е наясно», отвърна Коди. Изрече името на Ейдън само веднъж, когато им каза колко се бе разгневил на двамата мъже, придружавали Симон до хотела. «Единият от тях те е сграбчил за ръката, така ли?» Удиви се Софи. «И то в фоайето. За това се иска доста кураж. Сега разбирате защо толкова бързах да си дойда». И продължи да им разказва за анонимните телефонни обаждания. «Смяташ ли, че е звънял някой от онези двамата?» Не спираше да задава въпроси приятелката й. «Така предполагам. И заплашил да те убие, ако кажеш на някого, че си дъщеря на Симон?» Реган поклати глава. «Да не е откачен. Подозирам, че всички са луди», кимна Коди. Лиан твърди, че за тях репутацията на семейството стои на първо място. И са готови на всичко, за да я запазят ненакърнена. «Те ли?» Обади се Джак. «Симон, съпругът и Крейг и баща и Джулиан. Той ги държи с железен умрук. А скандалът, предполагам, е достатъчно голям, за да ги съсипе», отбеляза Реган. «Сигурно», отвърна Коди. «В момента те са нещо като морални стожери за обществото. Трябваше да видите как останалите гости им се умилкваха на бала. Беше отвратително. Някои хора се пристрастяват към ласкателствата», намеси се Джак. «С Алек сме били свидетели на подобни случаи. А убийства стават и по доста по-незначителни поводи», замислено го подкрепи другият. «Не мога да си представя да убиеш човек, за да запазиш нещо в тайна», възрази Коди. «Защото не разсъждаваш като Симон. Ценностната ти система е различна. Истината е, че представляваш заплаха за малката им династия. Обзалагам се, че не ти е повярвала, когато си и казала, че не искаш пари», заяви Софи. «Не се ли притесняваш?» попита Реган. «Говориш толкова спокойно. Наистина ли не се страхуваш?» «От нас трите тя винаги е била най-уравновесена», отбеляза Софи. «Онзи само се опитваше да ме сплаши», отвърна тя. «Докато не го оглася публично и не срина идеалния, лъжлив свят на Симон, всичко ще бъде наред. Освен това човек е склонен да забравя. Не искам никой да знае, че имам някаква връзка с ония откачалници. Не бих го признала за нищо на света. Надявах се, че съм била съвсем категорична и когато го заявих пред Симон, но очевидно не съм успяла да я убедя, щом като ме попита, как мога да ти се доверя?» «А ти какво й отговори?» попита Алек. «Ами че няма как. Може би това е била причината да ти позвънят и да те заплашат», предположи Джак. Софи отнесе чинията си на мивката, после се обърна към приятелката си. «Коди, даваш ли си сметка, че току-що каза на двама агенти от ФБР, че си била заплашвана? Може би ще поискат да разследват случая». Съпругът ти се засмя. «Съмняваш ли се? Лиан ще се заеме с това», рече с сериозен тон Алек. «С кое?» очуди се Коди. «С разследването». «С какво разследване? Няма такова нещо», извика тя. Без да обръща внимание на протеста й, Алек извади телефона си и започна да пише съобщение. «Вече има.
Коди затвори очи и разтри слепоочията си. Моля ви, може ли да говорим за нещо друго? Мислих толкова за Симон и семейството и през изминалата седмица, че ми стига за цял живот. Обърна се към Реган. Какво става с Уолкър? Полукротил се, отвърна приятелката й. Казал на Спенсър, че иска да влезе в семейния бизнес. Но Айдън никак няма да му хареса. Той в момента е в Майами. Не знам как се справя. Аз все още не мога да преодолея часовата разлика. Как се държеше той в Сидни, впрочем? Поинтересува се Алек. Коди не знаеше какво да му отговори. За него тя беше като отворена книга. Ами беше много зает. През цялото време. Той винаги е зает, отбеляза Реган. Иска ми се да позабави малко темпото и да започне да се наслаждава на живота. Не можеше да си обясни защо внезапно беше станала толкова нервна. Дойде с мен в Гарвън, каза първото, което и хрумна. Поиска да му изпрати резюмето си. Всички изглеждаха объркани. Но Айдън пък за какво му е? Изуми се Софи. Коди усети, че се изчервява. Не, не на него. Един от директорите ме помоли да му го изпратя. Там ли ще работиш? Не, и докато борджиите се разпореждат в града, отсече тя и потръпна. Стана да разчисти чиниите и удари болезнено бедрото си в ръба на плота. Помисли си, че да живеят в такава теснотия, пък било той временно, би подлудил Реган и Алек. Нейната кухня беше поне 5 пъти по-голяма от тази. Софи, Джак и Реган се преместиха във всекидневната, а Алек остана да й помогне. Напредвате ли с търсенето на къща? Попита го тя. Намерих една, която много ми хареса, отговори той. Реган направо се влюби в нея, но не иска да я купим. Коди прибра пармезана в хладилника. Струва ми се глупаво. И защо? Защото не иска да се местиш. Очите й се разшириха, после се разсмя. Спрял си се на моята къща. Да, отвърна той. Настани се на един стол и махна с ръка да седне. Идеално е за нас. Това е лудост. Първо аз купих къщата на брат ти, а сега ти си хвърлил око на моята. Поговориха още малко за това, после той внезапно попита. Абсолютно ли си сигурна, че искаш да се преместиш в Бостън? Така ще е най-добре. Все пак вече съм собственичка на имота на Ник. Ти обичаш дома си тук и си влюбена в този град, напомни и намръщен Алек. Обичам и къщата, която купих. А съм влюбена и в Бостън. Не ти ли харесваше да преподаваш в Сейнт Матио? Харесваше ми, но съм готова за промяна. Може би ти трябва още малко време да премислиш нещата. Искаше и се той да престане да настоява. Дали не се досещаше за истинската причина за решението й? Вероятно. Реган и Софи вярваха, че отдавна бе преодоляла глупавото си увлечение по Айдън, но Алек беше много по-наблюдателен и трудно можеше да бъде заблуден. Каза си, че това е без значение, защото дори да знаеше истината, нямаше да я сподели с никого. Той умееше да пази тайни. Ако сериозно искате да купите къщата ми, ваша е, повтори Коди. И с това споровете за преместването и приключиха окончателно, защото Алек започна да разказва за промените, които щеше да направи в новия им дом. С забавен ентусиазъм описа как смятал да преобрази мазето и да сложи огромен 3D телевизор на една от стените. Имал и грандиозни планове за задния двор, 4 пъти по-голям от вътрешния, където около новото барбекю смятал да оформи кът за срещи с приятели. Типично по-мъжки, мислено отбеляза тя. За тях всичко се свеждаше до скарата. Надяваше се, че Реган щеше да обуздае въображението му. Вечерта с приятелите й беше приятна и, както би се изразила Софи, пречистваща след преживяването с Симон. Прибра се у дома след полунощ и понеже напоследък беше необичайно отнесена, преди да си легне, 2 пъти провери дали входната врата беше заключена. Оценката и огледът на къщата бяха насрочени за следващия ден и като се изключеше изборът на пердета и нови цветове за стаите, Реган и Алек не бързаха да се пренесат, което изпестяваше необходимостта да остави нещата си на склад. Домът и в Бостън щеше да бъде готов след 3-4 седмици. Тъй като разполагаше с достатъчно време, бе решила да постъпи като баща си, когато бе продал къщата им, и да се отърве от част от мебелите. Първо се раздели с красивите, но неудобни столове. Докато наблюдаваше как ги изнасят, изпита непознато усещане за свобода. Дори се повлече малко и направи дарение всичко останало, с изключение на книгите, леглото си, малка масичка и 2 фотоайла. Единствената картина,
която си остави, беше рисувана специално за нея от снахата на Алек, Лорен. Беше абстрактна, дръзка и много й харесваше. Следващата седмица беше наситена с срещи с банкери и адвокати, за да уреди финансовите въпроси по прехвърлянето на имота на баща си. Имаше и други дребни ангажименти, които трябваше да изпълни, преди да замине за Бостън. Всеки ден беше вихрушка от някаква дейност, затова не можа точно да определи кога за първи път се бе появило зловещото усещане, че някой я наблюдава. Ала то беше там и ставаше все по-натрапчиво. Първият път, в който подозренията й се потвърдиха, беше след посещение при зъболекаря. Докато вървеше по паркинга към колата си, чу стъпки зад себе си, които съвпадаха с нейните, но щом се обърна, не забеляза никого. Не чу никакъв друг шум, когато тичешком измина останалия път. Дали не си въобразяваше? Следващият инцидент се случи в художествената галерия. Бе наминала да се сбогува с любимите си картини и беше съвсем сама в просторната зала, наречена синята стая. Изведнъж по шията й плъзна хлад като инстинктивна реакция на нечий втренчен поглед. Рязко се извърна, ала видя само някаква сянка, която премина към следващия експонат. Пак ли опънатите й като струна нерви си играеха с нея? Но най-силно го усети в деня, в който отиде на гроба на баща си. Още докато навлизаше към гробището с колата си, забеляза черен седан с затъмнени стъкла, движещ се зад нея. Беше само на няколко метра и когато паркира, за да изкачи ниската могила, автомобилът също спря. После, подреждайки донесените свежи цветя, няколко пъти погледна през рамото си, ала никой не излезе от този седан. Но неприятното чувство, че я наблюдават, не я напускаше. Бързо събра нещата си и се втурна обратно към колата си. Отдалечавайки се, не откъсваше очи от огледалото за обратно виждане. Автомобилът си стоеше там. Не можеше да каже със сигурност дали страхът ѝ беше основателен, а без доказателства нямаше смисъл да притеснява Алек или Джак. Те бяха достатъчно заети и не се искаше да ги обременява допълнително. Затова реши да проведе собствено разследване. Докато се разхождаше по Мичиган Авеню, спря пред една витрина и започна да разглежда отражението на минувачите в огромното стъкло. Това не доведе до нищо, затова изпробва друг трик. Извади кутийка с руш от чантата си и се зае старателно и бавно да пудри лицето си, като през цялото време наблюдаваше в огледалцето хората зад себе си. Завъртя се на всички страни, за да получи по-панорамна гледка. Нищо подозрително. След като използва този метод няколко пъти по време на разходката си, бузите й бяха вече толкова начервени, че беше заприличала на клоун. По обратния път към къщи стигна до извода, че й се привиждат призраци. Или пък се превръщаше в параноичка. А вече не можеше да се оправдава с часовата разлика. Не беше и така обсебена от Ейдън. Вече си спомняше за него само нощем, в леглото, когато споменът за целувките и ласките му я хвърляше в меланхолия. Не беше от най-приятните начини за приспиване, но се повтаряше всяка вечер. Единственият светъл лъч беше надеждата, че всичко щеше да се промени веднага, щом се установи в новия си дом в Бостън. Тогава въображението й щеше да се поуспокои, сетивата й щяха да се върнат в нормалното си състояние. И нищо нямаше да й попречи да започне живота си отначало, в друга къща, с други мебели, с други възможности. 17 глава. Телефонните разговори между Сидни и Чикаго бяха кратки и по същество. Той следваше строги инструкции. Трябваше да звъни в Сидни точно в 11 часа вечерта, което означаваше 8 сутринта в Чикаго. Освен, естествено, ако не възникнеше нещо извънредно, тогава можеше да се обажда по всяко време на денонощието. Стоеше до прозореца на хотелската си стая и стискаше мобилния телефон в ръка. Вече беше набрал номера, но изчакваше да стане 8. От другата страна на линията нямаше поздрав. Какво откри? Среща се с банкери и адвокати. Чу шумно поемане на въздух, последвано от ругътня и побърза да продължи. Миналия ден я проследих до гробището. Ходи на гроба на баща си. Андрю Кейн е мъртъв, така ли? Да. Кога е умрял? Не отдавна. Все още няма надгробен камък. Ще разбера. Какви са тези адвокати? Занимават се предимно с прехвърляне на недвижима собственост. Баща й е оставил пари, много пари. Как така? Колко? Милиони. Това е невъзможно. Той беше прост монтьор. Искаш ли да?
Лично ще проверя финансовото и състояние. Трябваше да сме го направили отдавна. Надявах се да я контролирам чрез парите. Дано все още мога. Тя не се нуждае от нищо. Тук не става въпрос за необходимост. Човешката природа е ненаситна. И това ти е известно. Говорила ли е с някого за мен или за семейството ми? Искам да изпреваря събитията. Трябва да знам какво е замислила. Това много ме притеснява. Имам какво да изгубя. Не беше съгласен, но не се осмели да възрази. Не му беше нито мястото, нито времето да изразява мнение. Значи не смяташ, че ще остави всичко така и ще продължи напред? Не, естествено. Сигурно в момента го обмисля. Глупаво е да се съмняваме, след като всеки от нас на нейно място би постъпил точно така. Щяхме да си съставим план за действие и да го следваме. Ще докладваш ли още нещо? Има две много близки приятелки. Да, спомена ми за тях при предишното си обаждане. Убеден съм, че те знаят. Тя ще унищожи това семейство, ще ме съсипе. Открих и нещо друго, съобщи той. Беше задържал информацията, очаквайки подходящия момент. Тези жени. Какво за тях? Омъжени са за агенти на ФБР. Последва продължително мълчание. И после съскане. Трябва да се предприеме нещо, преди да ме е съсипала. Не искам един ден да пусна телевизора и да я видя да дава интервюта, разказвайки на всички коя е. Да, знам. Разбираш ли какво имам предвид? Много добре. 18 глава. Напоследък бе имала прекалено малко време за приятелките си и много се зарадва, когато в петък сутринта Регън се обади, за да си побъбрят. От нея разбра, че Софи и Джак са заминали на север. Отседнали в къща край езерото на техни семейни приятели и щели да се върнат късно вечерта в неделя. Както и за голямата разпродажба в Нейман Маркъс. Поговориха още известно време, преди Регън да спомене между другото, че Едън вече летял към Чикаго и самолетът му всеки момент щял да кацне. Очаквала да се разхвърчат искри при срещата му с Уолкър, който наскоро бе подписал с някакъв конгресмен сделка за строежа на нов хотел. Продължи да я залива с новини, но Корди чу само, че Едън се прибира. И сърцето й щеше да изскочи. Не искаше да го среща и да го вижда с други жени. А това нямаше да стане, ако стоеше далече от Хамилтън, убеждаваше се тя. След края на разговора отбягваше да мисли за него. Стори се безполезно да се захване с обичайните си домакински задължения, затова реши да излезе на покупки. Времето беше горещо, но поносимо. Преоблече се в светло-синя памучна рокля. Влажността на въздуха непрекъснато се увеличаваше и косата й си бе върнала формата на естествени кадрици, затова избра обичайната си прическа и я върза на конска опашка. Когато стигна до магазините на Мичиган Авеню, вече беше съвсем отпаднала и се запита, защо, за Бога, бе решила, че беше добра идея да излезе на високи токове. Стоеше на тротуара с тълпа от мъже и жени в очакване светлината на светофара да се смени. Край тях профучаваха коли. На отсрещната страна на улицата забеляза двама от предишните си ученици, Шон Кориган и Джейдън Мартин. Не ги беше виждала от погребението, когато Джейдън бе изненадал всички с обърканото доказателство за добрината на баща и с историята за откраднатата кула. И двамата бяха свестни момчета, ала имаха сериозни проблеми с доверието. Шон я видя и помаха с ръка, а Джейдън само кимна отривисто с глава, което я накара да се усмихне. Все още му харесваше да се прави на суров мъж. Случилото се след това нямаше никакво логично обяснение. Просто беше погледнала към светофара. В един момент очакваше смяната на сигнала, а в следващия вече стоеше пред появилата се изневиделица и летяща право към нея кола. В отчаян опит да предотврати неизбежното, вдигна ръка и инстинктивно отскочи назад. Шофьорът наби спирачки, но беше прекалено късно и с оглушително скърцане автомобилът я блъсна. Ударът я изхвърли във въздуха. Пред очите й сякаш блесна пламък, после тялото й падна върху капака. Рамото и главата й се стовариха върху предното стъкло и точно когато колата спря, отново се претърколи и се просна на земята. Никога не бе усещала такава ужасна болка. Целият свят се завъртя пред нея, около нея се разнесоха ужасените писъци на минувачите и секунда след това всичко потъна в мрак. Стори се, че дочу разтревожени гласове и далечния вой на сирени, преди да се предаде на тъмнината. Лекарът в спешното отделение и тримата специалисти не преставаха да й повтарят какъв късмет бе извадила, че е жива.
но тя не се чувстваше късметлийка. Единственото, за което можеше да мисли, беше, че току-що е блъсната от кола. Травмите й не се оказаха толкова тежки за такъв удар. Лявата й ръка беше счупена при китката, а цялото й тяло беше натъртено и насинено, ала нямаше сътресения и други травми, което със сигурност беше чудо. Веднага, що ми дадоха болко успокояващо, Коди дойде на себе си и беше в състояние да даде на болничния персонал информацията, необходима за оформянето на документите. После попита къде е дамската й чанта, но една от сестрите й каза, че при приемането и с нея нямало никакви вещи. Или беше останала на мястото на катастрофата, или някой я беше взел. Мобилният и телефон също липсваше. След няколко минути й поставиха инжекция, от която отново потъна в тъмнина, а когато отвори очи, ръката й беше гипсирана от пръстите до лакътя. И до леглото й стоеше Ейдън. Как беше възможно? Примигна няколко пъти, погледна отново, но той все още беше там. Какво правиш тук? Попита тя с отпаднал глас. Как разбра? Катастрофата стана преди малко. Нали? Нима беше спала в продължение на часове. Алекс се е обадил в хотела да търси Реган. Никой от персонала не успял да я открие. Двамата с Спенсър точно пристигнахме в офиса, когато ни съобщиха новината. Обърнахме и дойдохме направо тук. Оплаши ме до смърт. Не го прави повече. Караше и се, но в гласа му имаше тревога. И добави, Алек и Спенсър също са в болницата. В момента разговарят с полицаите. Алек пък откъде е научил? Правеше усилие да се надигне и приседне, затова той се приближи и натисна един бутон, докато леглото се повдигна достатъчно, за да й бъде удобно. Ще го оставя сам да ти обясни, отвърна Ейдън. Как се чувстваш? Ужасно, беше първата й мисъл. Наистина ужасно. Цялото тяло я болеше. Счупената ръка пулсираше. Добре съм, излъга и сама си даде сметка колко жалко прозвучаха думите й. Изглеждаш направо кошмарно. Опита да се пошегува той. Остави ме да налетя върху теб с кола и се обзалагам, че ще изглеждаш по същия начин. С тъмни кръгове под очите, обади се Спенсър, като дръпна завесата. Липсва ти само маската, за да заприличаш съвсем на Зоро. Алекс се присъедини към компанията. Намръщи се, що ме видя, и каза точно каквото мислеше. Видът ти никак не ми харесва. Спенсър застана до него и кимна в знак на съгласие. Вие знаете ли изобщо как да проявявате съчувствие? Ядоса се тя. Тримата мъже поклатиха глави. По някаква необяснима причина те я караха да се чувства по-добре. Не искаш да те лъжим, нали? Подхвърли Спенсър. О, напротив. По-добре да ме бяхте излъгали. Обърна се към Алек и попита, как разбра какво ме е сполетяло. Търсих те на мобилния, за да те питам нещо за къщата, но отговори някакъв хлапак. Не ми каза името си. Съобщи набързо, че мис Кей не била блъсната от кола и е откарана в болницата. Изглежда е бил някой от учениците ти, щом те е нарекал мис Кейн, предположи Спенсър. Коди внезапно си спомни, че на кръстовището бе видяла Шон и Джейдън. Каза ли нещо друго? Да. Чантата и телефонът ти били у него, отговори Алек. Някой се опитал да ги вземе, но успял да го изпревари. Обясних му къде да ги занесе. Бил е Джейдън или Шон, а те и двамата знаят къде живея. Спенсър понечи да каже нещо, но млъкна, щом забеляза изражението на Ейдън. Какво означаваше това? Алек продължи невъзмутимо. Хлапакът по телефона каза, че не било толкова страшно, само дето си се приметнала няколко пъти. Да се надяваме, че няма да реши да се насочи към медицината. До тях се появи млад полицай и се представи като офицер Толбът. В състояние ли сте да отговорите на няколко въпроса, мис Кейн? Попита той. Коди кимна и полицаят започна да я разпитва за катастрофата. Според свидетелите се чул оглушителен взрив от някакъв камион за доставки на околовръстния път. Всички се обърнали по посока на шума и я видели едва след като непосредствено до тях се разнесло свистене на спирачки от кола и тя вече лежала на земята. Спомняше ли си нещо за експлозията? Не, заяви тя, но пък всичко било като в мъгла от момента, в който стояла на кръстовището, до следващия, когато се бе стоварила безпомощно върху асфалта. Възможно ли беше да е подскочила от уплаха, когато е чула взрива? Допускаше, че не е изключено. И му го каза, но беше малко вероятно да е отскочила толкова далече,
че да се озове по средата на улицата. Имаше ли още нещо, което можеше да разкаже за инцидента? Да, беше видяла двама от бившите си ученици на отсрещната страна, но го увери, че много внимателно бе следила светлините на светофара и движението. Освен това не си спомняше нищо от случилото се. Беше станало толкова внезапно. Той си записа някои неща, благодари и преди да си тръгне, каза. Извадила сте голям късмет, мис Кейн. Сега можеше да сте мъртва. Ужасът от преживяното бе започнал да избледнява, а Корди не можеше да се съсредоточи. Сестрата й беше дала болко успокояващо, от което съзнанието й се замъгляваше. Отпусна се върху възглавницата и затвори очи. Желанието за сън беше прекалено силно, за да го пребори. Сестрата нареди на мъжете да излязат, докато помогне на Корди да се облече. Лекарът беше подписал документите за изписването и тя можеше да си тръгне, но той я предупреди, че в никакъв случай не бива да остава сама. Беше изготвил дълъг списък с всичко, което не биваше да прави, наред с три рецепти с лекарства, които трябваше да взема редовно. Тя ще иска да се прибере у дома, отбеляза Спенсър. Глупости, отсече Ейдън. Идва в хотела. Не е в състояние да изкачва стълби, а с всичките хапчета, с които ще се тъпче през следващите седмици, може да се спъне и да се потруши. Остава при мен. Ти ли ще й го кажеш, или аз? Попита брат му. Не е нужно някой да й го съобщава. Съвсем скоро ще го разбере сама. Преди да слезе, за да докара колата, Спенсър подхвърли. Добре, че не е счупена дясната й ръка. Поне ще може да пише. Кордалия е левичарка, прекъсна го Ейдън. Алек се усмихна на забележката му. Какво още си забелязал? Мъжът не му обърна внимание. Докато траеше обличането и подготовката и да напусне болницата, Корди беше пребледняла като платно, както се бе изразила сестрата. Докторът й бе предписал хапчета за сън и успокоителни, които да й помагат да понася болката. Ще бъдете малко замаяна, обясни жената, но това не е страшно, защото няма да ви се налага да шофирате. Имате нужда от почивка и спокойствие. Бих ви предложила до вечера да коленичите и да благодарите на Бога, че сте все още жива. Ала тъй като можете да паднете, кажете молитвата си в леглото. Корди знаеше, че говори на нея, но не можеше да избистри достатъчно главата си, за да схване смисъла на думите. Чувстваше се като на дъното на езеро и щяха да й са необходими неимоверни усилия, за да изплува на повърхността. Единственото, което й оставаше, беше да се предаде и да потъне в мътната тъмнина. Почти беше задрямала, когато усети силните ръце на Ейдън да се обвиват около нея. Лекотата, с която я повдигна, я накара да се почувства лека като перце. Харесва му да ме носи към леглото, помисли си тя, преди да опре глава на рамото му и да се унесе в сън. Щом пристигнаха в хотела, Ейдън ни помогна да се качи до апартамента му. Също като жилището му в Сидни, и тук имаше отделни спални, разположени от двете страни на всекидневната. Отведе я в стаята за гости. Не искаше да я остави да спи с дрехите, затова я съблече, донесе една от ризите си и внимателно пъхна гипсираната й ръка в ръкава. Точно я завиваше, когато Спенсър влезе с лекарствата и ги остави върху масата до широкия креват. Е, как е тя? Обърна се шепнешком към брат си. Трябваше да видиш краката й. Целите са насинени. Може би няма да е излишно да доведем една от медицинските сестри на Уолкър. Едва ли ще я чуеш, ако се събуди и се нуждае от помощ. Ще го обсъдим утре. Тази нощ ще прекарам тук. При нея ли? Да. Ще остане доста шокирана, ако разбере. Не, не мисля. Корди проспа разговора им. Събуди се посред нощ, огледа се объркано и примигна в тъмнината. Под вратата се процеждаше слаба светлина, но не можеше да каже със сигурност какво се намираше зад нея. Килер? Или баня? Обърна глава и видя Ейдън до себе си. Спеше. Все още ли бяха в Сидни? Опита се да вдигне ръка и усети тежестта на превръзката. Озърна се отново и забеляза на нощното шкафче черна кожена папка с позлатен инициал 10 римско на лицевата страна. Реалността се стовари като удар върху нея. Хамилтън. Намираше се в хотела в Чикаго. Сейдън. Какво, за Бога, се беше случило? 19 глава. Алекс се разсмя, когато видя табелката, която Спенсър бе поставил на вратата на стаята на Корди. Предупреждение. Не дразнете мечката, когато спи. Предполагам, че мечката е Корди, отбеляза той. Спенсър кимна.
Седеше в трапезарията с лаптопа пред себе си и се опитваше да свърши нещо. Защо не си в офиса? Попита Алек. В момента съм в ролята на бавачка, обясни мъжът. Ейдън не иска да оставя Корди сама. Усмихна се и добави, тия двамата едва не се изпотрепаха. Много се разгорещиха. Струваше си да се види. Така и не успя да я оплаши, въпреки че, Господ е свидетел, наистина опита. За какво се скараха? Тя иска да се прибере у дома, а той не я пуска. Реган ще дойде всеки момент, каза Алек. Спенсър кимна. Сестрата току-що си тръгна. Помогна и да си вземе душ и да се облече. Корди й беше много благодарна. После изля гнева си върху мен и брат ми. Върху теб пък защо? Защото отказах да я откарам до нейната къща. Казвам ти, Алек, този етаж се превръща в зона на бойни действия. Уолкър е 100 пъти по-лош от Корди. Тя поне само се кара с Ейдън. Малкият скача срещу всеки и сега, след като реши да влезе в семейния бизнес, кошмарът е пълен. Да влезе в... Това добре ли е? За Бога, не. Алек почука на вратата на Корди и влезе. Пердетата бяха дръпнати и стаята се обливаше в светлина. Тя седеше на леглото, подпряна на таблото. Беше облечена в тениска, клини дълги чорапи и върху коленете си бе поставила лаптопа. Щом го забеляза, побърза да го затвори и да го остави настрана. Изглеждаш по-добре, излъга той, без да се засмее. Да, като миеща мечка, ядосано се тросна тя. Алек се отказа от опита си да бъде любезен и притегли един стол към леглото. Забеляза подноса на страничната масичка и вдигна сребърния капак. Няма ли да изядеш обяда си? Не, не сега. Той хапна няколко пържени картофа и се протегна към сандвича. Трябва да ги опиташ. Изглежда доста вкусно. И продължи да дъвче с наслада. Корди му подаде бутилка с вода и с стон протегна краката си. Алек, държат ме в тази стая против волята ми. Помогни ми да се измъкна от тук. Искам да се прибера у дома. Мисля, че трябва да останеш поне още няколко дни. Ако си идеш, може да се спънеш, да паднеш и да изцапаш с кръв новия пот на къщата ми. Тя все още не е твоя. Кажи ми наистина как се чувстваш. Ръката ме боли, цялата съм натъртена, но повече няма да вземам болко успокояващи. Изострят емоциите ми. Как така? Не му обясни, че хапчетата я караха да се чувства уязвима и увеличаваха желанието й да бъде постоянно по край Ейдън. Не искаше да сваля гарда и неволно да изпусне нещо, за което после щеше да съжалява. Той нито веднъж не й бе споменал за отношението си към нея. Страстните нощи в Австралия наистина бяха невероятни, ала тя не чу никакви нежни думи от тогава. За него беше чисто физическо привличане. Стигна до този извод по-рано през деня. Но за нея беше любов. Опасяваше се, че в момент на слабост можеше да признае чувствата си и да развали всичко. Медицинската сестра, зашеметяваща брюнетка, се върна, за да я нагледа. И засия, забелязала празния поднос. Слава Богу, апетитът ви се е върнал. Алек зяпна да се намеси, но Корди го изпревари. Да, така е. Съвсем скоро ще се приберете у дома. Поне такъв е планът ми. Жената взе подноса и излезе. Корди погледна с присвити очи към Алек. Всички сестри, обслужващи Уолкър, ли са толкова привлекателни? Доколкото познавам въпросния младеж, най-вероятно да, отвърна той, изправи се и върна стола на мястото му до бюрото. После се приближи отново до леглото и я целуна по челото, като се стараеше да не докосва синините. Ще намина по-късно. Виж, няма нужда. Пренебрегвайки напълно протеста й, той понечи да излезе, но в този момент в стаята влезе Ейдън, следван от двама тинейджери. Джейдън Мартин забеляза пистолета и кобура на Алек и отстъпи крачка назад. Шон Кориган не виждаше нищо. Взираше се в Корди с благоговение и тревога. Момчета, толкова се радвам, че сте тук. Спусна крака от леглото и се изправи бавно. Опита се да предпази ранената си ръка, като я придържаше към гърдите си с другата. Хайде да идем във всекидневната и да поговорим. Направи няколко неуверени крачки, преди да успее да запази равновесие. В този момент Ейдън изскочи от някъде и се забърза към нея. Нямаше намерение да му позволи повече да я носи на ръце. Ако ме вдигнеш, ще те ударя, прошепна ядно тя. Той се разсмя. Корди не очакваше такава реакция. Джейдън изглеждаше така, сякаш всеки момент щеше да побегне, затова тя побърза да представи Алек на гостите си.
Много пъти сте виждали Реган Бюканън в училище. Помагаше ми да събирам средства с благотворителна цел. А това е съпругът и Алек Бюканън. Умишлено не спомена, че беше агент на ФБР. О, да, обади се Шон. Спомням си я. Много красива жена. Така е, побърза да се съгласи Алек. Видях ви на погребението на мистер Кейн, отбеляза Джейдън и хвърли мрачен поглед към него. В ръка държеше найлонова торба, която пусна върху леглото. Вътре е чантата ви, каза на Коди, докато я следваше във всеки дневната. Не сме взели нищо. Не съм се и съмнявала. 42-та долара са все още в портмонето, намеси се Шон. Тя се усмихна. Благодаря ви, че сте я опазили. Някакъв мъж се опита да я грабне, но Джейдън беше по-бърз. Целта му беше телефонът, но успях да се добера до него първи, поясни Джейдън. Мис Кейн, трябва да смените кода му. Не ми отне много време, за да го открия, съгласи се другото момче. И какъв е? Попита Алек. Джейдън потърси с очи разрешение от Коди, преди да отговори. 4-0. Да, наистина трябва да го смениш, кимна към нея мъжът. Момчетата се чувстваха доста неудобно в присъствието на извисяващите се с повече от глава над тях Алек и Елдън, затова Коди седна на дивана и им направи знак да се настанят на столовете срещу нея. Благодарим ви, но трябва да си вървим, заяви Джейдън. Вие видяхте ли какво точно се случи? Попита Елдън, свали сакото си и го метна на облегалката на дивана. Нави ръкавите на ризата, разхлаби вратовръзката и зачака някоя от децата да му отговори. Те се спогледаха, очевидно опитвайки се да решат кой да заговори пръв. Търпението му бе започнало да се изчерпва и точно щеше да зададе въпроса отново, когато се обади Шон. Ти трябва да кажеш, Джейдън. Вие нищо ли не си спомняте, мис Кейн? Погледна я другото момче. Абсолютно нищо. Знам със сигурност, че ви видях, и това е всичко. Елдън застана до нея, скръстил ръце пред гърдите си и продължи да чака обяснението. Наистина ли не си даваше сметка колко заплашително изглеждаше? Я седни. Нареди му Коди. Той веднага схвана намека, но вместо да се подчини, отиде до високия прозорец и се загледа навън към улицата с ръце зад гърба си. Алек забеляза някакво колебание у момчетата. Очевидно знаеха нещо повече за инцидента с Коди. Настани се на един от тапицираните столове и се облегна назад. Джейдън замълча за момент, обзет от подозрение заради въпроса на Елдън, после подхвана. Да, видях всичко. И започна да описва с болезнени подробности как беше изхвърлена на капака на колата. Минувачите наоколо крещяха. Когато най-после успях да се добера до вас, чух шофьорът да казва, че сте изскочила неочаквано пред него. Не разбирах как може да говори такива. Това е лудост, категорично отрече Коди. Не съм скачала пред никаква кола. Знам, съгласи се момчето. Бяхте блъсната. Отзад. Елдън се извърна рязко. Какво каза? Този път Джейдън не се поколеба. Казах, че беше блъсната. Точно така, потвърди Шон и се обърна към нея. Чу се силен взрив, долетя от някакъв камион и всички се стреснаха. Но аз не се оплаших изобщо и продължих да гледам точно към вас, докато следяхте движението. Не видях кой точно ви блъсна, защото зад вас имаше много хора, а след като колата ви удари, настана истински хаос. Елдън не можеше да стои на едно място. Мисълта, че някой се бе опитал умишлено да нарани Корделия, го подлудяваше. Крачеше край прозорците и слушаше разговора. Вероятно мъжът, който ви е блъснал, също се е стреснал от взрива, изложи версията си Шон. Освен ако не е била жената, която стоеше зад вас. Трябва да е била доста силна, отбеляза Джейдън. Искам да кажа, че вие буквално полетяхте. Така де. Срещу колата имам предвид. Ако можехте да видите как отскочихте. Затова пък го усетих, каза Коди. Да, ама не го видяхте, отбеляза Шон. Може пък сега да го видите, заяви Джейдън. Обърна се към Алек и попита, няма ли камери на всеки светофар? Прав си. Има, отвърна мъжът. Тогава сигурно може да им се обадите да изгледат записа. Обзалагам се, че ще е много интересен. Алек вече беше поискал касетата, но момчето беше толкова гордо от идеята си, че той каза само. Чудесно хрумване. Веднага ще се заема. Джейдън кимна.
Знаете какво трябва да направите, ако някой умишлено се е опитал да нарани мис Кейн, нали? Какво? Алек нямаше никакво съмнение по отношение на предложението, което му предстоеше да чуе. Повечето от тинейджерите, с които си бе имал работа, бяха ревностни привърженици на теорията око за око, зъб за зъб. Да го хвърлите пред бързо движеща се кола, убедено заяви Джейдън. Ейдън спря да крачи и кимна в знак на съгласие. Поддържам тази идея. А, не, не така, възрази Коди. Ние тук спазваме законите. Поне през повечето време, изръмжа той. Младежите не бяха вече толкова оплашени. Алек установи, че бяха престанали да поглеждат тревожно към пистолета му. Бих искал да ви задам няколко въпроса, започна той. За какво? Притеснено се раздвижи Шон. За катастрофата, спокойно отговори Алек. За какво друго би могъл да иска да говорим? Прошепна на приятеля си Джейдън, преди да се обърне към него. Хайде, питайте. Интересуваше го какво бяха видели момчетата, преди да забележат Коди. Беше ли им направил впечатление някой от хората около тях? Какво са търсили на онова кръстовище? Няколкото въпроса се превърнаха в нещо като разпит, който обаче непрекъснато се въртеше около произшествието. Току-що си спомних, заяви Джейдън и в гласа му се прокрадна оживление. Забелязах мис Кейн много преди да стигне до светофара. Отначало не знаех, че е тя, защото беше далече, но я наблюдавах как върви по улицата. И защо я гледаше, след като не си я познал? Очуди се Алек. Ами, как да ви кажа? Както е било. Лицето на хлапака пламна. Беше облечена в къса рокля. И краката й. Нали се сещате? Да, точно така, въздъхна Шон, сякаш току-що се беше събудил. И аз се позагледах. Както и мъжът, който вървеше след нея. Вярно бе, сепна се Джейдън. Съвсем бях забравил за него. Постоянно гледаше надолу. Без съмнение беше много заинтригуван. А този мъж последва ли мис Кейн до ъгъла? Продължи да пита Алек. Не съм сигурен, отговори Джейдън. На улицата имаше много хора и не я видях отново, преди да спре и да изчака до светофара. Хлапаците се бяха оказали далеч по-полезни, отколкото предполагаха. Много ни помогнахте, усмихна се Алек. Е, свършихте ли с въпросите? Обади се Коди. Когато мъжът и кимна, тя се обърна към Джейдън. Как е майка ти? След операцията е по-добре. Моля те, поздрави я от мен. А твоето семейство, Шон? Всичко е наред. Ала май е време да си тръгваме, Джейдън. Трябва да се прибера у дома преди мама. А на Коди обясни, опитвам се да стана добър син. Тя направи усилие да се изправи, за да изпрати гостите си до асансьора, и момчето веднага се втурна да й помогне. О, не, мигновено си помисли тя. Ако ме дръпне по-силно, сигурно ще припадна от болка. За щастие Ейдън го изпревари. Очевидно беше забелязал паниката в очите й. Благодаря ви, че сте прибрали чантата ми. Там са всичките ми документи. И 42 долара, напомни Шон. Струва ми се, че трябва да ви почерпя един обяд. Почакайте да си извадя парите. Подхвана тя, но Ейдън я спря. Остави ударение на мен, предложи той. О, не е нужно да. Опита се да протестира Джейдън, но приятелят му го сръга с лакът. Ейдън извади портфейла си и им даде достатъчно пари, за да се хранят цяла седмица, ала подозираше, че по-голямата част от тях щяха да бъдат изхарчени за видеоигри. Баща ви липсва ли ви? Попита Джейдън, докато пъхаше банкнотите в джоба си. Да, много, кимна Коди. На мен също. И на мен, обади се Шон. Мога ли да ви помоля за една услуга? Попита Джейдън и пристъпи към нея. Разбира се. Коди смътно си даде сметка, че се бе подпряла на рамото на Ейдън. Опита да се отдръпне, но веднага реши, че и беше по-лесно да остане на мястото си. Имам нова кола. Е, не съвсем нова. Баща ви би я нарекал Таратайка. Тя бързо погледна към Ейдън и прошепна. Откъде я имаш? Купих си я. Честна дума. Спестявах, а баща ви? Той ми даде една малка сума за рождения ми ден. Още едно добро, което Андрю беше направил, без да й каже. И за какво искаш да ме помолиш? Погледна го очудено. Ще бъде чудесно, ако се съгласите да ви повозя. За да ми кажете какво мислите. Може би другата седмица, когато... Така де. Ще изглеждате малко по-добре. Коди се усмихна.
Оцениха външността и малко грубовато, ала в никакъв случай не точно. Знаеше, че видът и в момента беше ужасен. Прие поканата, каза им довиждане и Елдън ги изпрати до асансьора. Веднага щом вратите се затвориха, той попита. Опасяваше се, че е откраднал парите, нали? Малко, призна тя. Аз тръгвам, изправи се Алек. Искам отново да разгледам записите от камерите на кръстовището. И аз искам да погледна, обади се Коди и поясни, може да разпозная някого. Ако наистина са ме блъснали. Докато се оттегляше към спалнята с малки крачки, подхвърли към Елдън, ще ме закараш ли у дома днес след обед? Не, спокойно заяви той. Нямаше да му позволи да я ядоса. Добре. Тогава кога? Елдън не можа да устои на изкушението. Може би другата седмица, когато. Така де, ще изглеждаш по-добре. В 7 часа същата вечер Коди беше убедена, че никога нямаше да се измъкне от тук. Никой не искаше да я откара до дома и, дори Реган. Очевидно смятаха, че са наясно какво беше най-добро за нея. Или пък изпълняваха разпорежданията на Елдън, което беше по-вероятно. Дори и хрумна да помоли портиера да й повика такси, но за да стигне до вратата, трябваше да мине по чорапи през цялото фоайе. Маратонките, които Реган и бе донесла от къщата, бяха изчезнали мистериозно. Заплаши дори да се обади в полицията, което Елдън намери за много смешно. Смя се и през цялото време, докато Спенсър връщаше шеговитата табелка на мястото й. Половин час по-късно осъзна, че се държеше като капризно дете. Трябваше да е благодарна, че имаше толкова добри приятели, готови да се погрижат за нея. А в Хамилтън я глезеха и се чудеха как да й угодят. По-рано след обед Реган бе изпратила жена от спа-центъра, за да изсуши и издуха косата й. А след невероятната вана сестрата й помогна да се облече и смени бинта и връзката, придържаща ръката й към гърдите. Чувстваше се много по-добре благодарение на подкрепата, която получаваше. Елдън почука на вратата, за да й каже, че е поръчал вечеря и я очаква на масата. Наистина мога сама да се грижа за себе си, тросна му се тя, докато отместваше стола й, а после разгъна салфетката в скута й. Да, спомена го няколко пъти днес. Той повдигна сребърния капак, под който имаше филе миньон, аспержи и дребни червени картофки. В продължение на няколко секунди тя се взираше в апетитното парче месо, от което устата й се пълнеше с слюнка. Направил си го нарочно, заяви ядосано тя. Кое? Невинно попита той. Знаеше много добре, че няма как сама да се справи с пържолата, и я бе поръчал умишлено, за да й докаже, че все още не беше в състояние да се грижи за себе си. Взе ножа и вилицата и наряза месото на малки хапки. Искаш ли да те нахраня? В гласа му личеше едва сподавен смях. Не, няма нужда, изсумтя тя и грабна вилицата с здравата си ръка. Елдън седеше срещу нея с същата храна в чинията си. Коди беше очудена, че той вечеря с нея, защото знаеше, че обикновено вечер излизаше или по работа, или за развлечение. Искаш ли да хапнем спокойно, без да се караме? Предложи той. Ние не се караме. Аз просто изразявам мнение, с което ти никога не се съобразяваш. Е, ти винаги си права, отбеляза сухо. Добре, край с споровете, обеща тя. И за да му го докаже, благодари за вечерята. Той опита пържолата и кимна. Вкусно е. Нямаше как да не се съгласи с него. Разкажи ми за конгресмена, който те вбесява. Няма какво толкова да се каже, а и не той, а Уолкър ме изкарва от кожата. После й обясни за случилото се с Рокпойнт. Спенсър здраво се потруди по тази сделка, а курортът щеше да съживи икономиката в замрелия район, но конгресменът внезапно стана алчен и поиска още пари. Съгласил се е на една цена, а после е променил решението си, така ли? Елдън кимна. Не беше свикнал да споделя разочарованията си с никого и неочаквано за самия него се почувства по-добре. Той е абсолютен мошенник. Знаеш ли какво ми каза? Че дадената дума не означавала нищо. Не бил подписвал документи, така че нямало никаква сделка. А Уолкър по какъв начин се е забъркал в това? Елдън поклати глава. Нямам представа. Още не съм говорил с него. Надявах се първо да овладея гнева си, но не става. В такъв случай кога ще настъпи Армагедон? Въпросът и го разсмя и настроението му веднага се повдигна. Утре. После поговориха за новия парцел в Хюстън и трудностите около издаването на разрешително за строеж.
Коди се чудеше как побираше в главата си толкова информация. Самата тя би се затруднила дори да запомни броя на хотелите. Но не и Елдън. Проследяваше всеки етап, от изкопаването на темелите, до грандиозното откриване, и се справяше с числата по-бързо от компютър. Как може да си толкова организиран? Удиви се тя. Разполагам с много надеждни хора, на които мога да разчитам, а и Спенсър работи не по-малко от мен. Поделяме си задачите, поясни Елдън. Просто той предпочита да стои в сянка. Коди се замисли над последните му думи и стигна до извода, че прибързано и несправедливо бе определила Уолкър като лекомислен младеж, неспособен да поема отговорност. Просто по-големите му братя бяха поели семейния бизнес и за него не бе останало място. Но може би момчето можеше да им бъде много по-полезно, отколкото предполагаха. И четиримата имате еднакво право на глас, каза тя. Права ли съм? Въпреки че Реган ръководи благотворителна организация, нужно ви е одобрението и за всяко решение. Точно така. Значи същото се отнася и за Уолкър. Разбира се. А какво ще стане, ако те двамата гласуват против решение, взето от теб и Спенсър? Елдън повдигна рамене. Ще намеря друг начин да получа онова, което искам. Тя се разсмя. Толкова си арогантен. Така е. Признанието не беше последвано от извинение, но и не очакваше от него да погледне на арогантността като на недостатък. Елдън Медисън винаги имаше последната дума. А тогава защо тя, свободната и независима жена, каквато се предполагаше, че се беше увлякла по такъв мъж? Имам да свърша малко работа тази вечер, сподели той. В офиса си ли слизаш? Не, ще поработя на лаптопа тук. Коди отмести стола си назад и се изправи. Няма да ти преча. И аз трябва да отговоря на няколко имейла. Ще ми отнеме цяла вечност. Надяваше се, че след като отоците по ръцете изпаднеха, щеше да може да пише нормално, но за сега трябваше да натиска по клавиатурата с един пръст. Слава богу, че Реган ни донесе зарядното за телефона и лаптопа. Отиде в спалнята да го вземе, после се върна във всекидневната, за да намери телефона си и да го включи да се зарежда. След кратко, безрезултатно търсене, вдигна стационарния телефон и набра номера си. Следвайки звъна, го откри под един от столовете. Как ли се бе озовал там? Облегнат на бара, Елда не наблюдаваше. Стаята изглеждаше като след полицейско претърсване. Възглавниците на дивана бяха измачкани и разхвърляни, върху масичката за кафе бяха натрупани лаптопът и айпадът, няколко чифта миниатюрни слушалки и куп зарядни. Един от халатите й беше небрежно приметнат на облегалката на стол, върху седалката на който бе захвърлен таблетът й. На какво ли ще прилича холът след седмица? Трябва да я приуча към малко ред, отбеляза той мислено. Имаш ли представа колко време губиш в търсене на вещи, които оставяш където ти падне? Тя се бе навела, за да извади кабела на зарядното от лаптопа си и се направи, че не го чува. Елдън повтори въпроса си. Не, нямам никаква представа. У дома знам къде стои всяко нещо, ала не и тук. Нямаше време да й възрази, защото телефонът му иззвъня. Алеке, съобщи той. Коди чакаше с нетърпение края на разговора, за да разбере за какво се обаждаше Алек. Тръгнал е насам с записа от камерите. Защо не ни го изпрати на имейл? Трябвало да говори с теб. Какво друго ти каза? Попита тя, облягайки се на дивана. Не искаше да сяда, защото се опасяваше, че нямаше да може да се изправи. С тези синини и натъртвания, в края на деня всяко движение изискваше усилие. Вече всичко било доказано. Шон и Джейдън са били прави. Някой умишлено те е блъснал пред колата. Коди го погледна изумено. Значи е истина, възмутено отрони тя. И вече има доказателства. Мили Боже, някой се е опитал да ме убие. Сега можеше да съм мъртва. Реакцията й го очуди. Ние вече бяхме наясно с фактите. Записът само ги потвърждава. Струва ми се, че го приемаш твърде хладнокръвно. Не, не е така, отговори той. Въпреки това гласът му звучеше прекалено спокойно. Направо не мога да повярвам. Трябваше да обърна внимание. Проявих небрежност. Цяла седмица се оглеждах, защото долавях, че някой ме преследва, и в момента, в който позабравих за това, едва не бях убита. По лицето на Елдън премина сянка. Кордалия, изумено изрече той, смятала си, че някой те следи.
Да, и очевидно съм му позволила да се промъкне зад мен. Не мога да повярвам. Имаш ли представа кой стои зад всичко? Защото аз се досещам. Искаше му се да и се разкрещи, задето не му беше казала по-рано. Ала сметна, че е по-добре да изчака Алек, за да изтръгне цялата история от нея. И тогава щеше да даде воля на гнева си. Говоря за Симон, заяви тя направо. Опитва се да се отърве от мен, точно както и от брака си с баща ми. Онова превзето семейство в Австралия не знае какво го очаква, когато аз прекрати тирадата си едва когато Ейдън я привлече в прегръдките си. Знаеш ли какво означава това, Корделия? Какво? Той я целуна по челото. Че няма да ходиш никъде. 20-та глава. Той реши да изчака, докато дойде уговореният час да позвани в Сидни. Искаше да омаловажи инцидента, затова не си позволи спешно обаждане. Имаш ли какво да докладваш? Да, отговори той. Както ми беше наредено, продължих да я следвам и наблюдавам. В къщата и не открих нищо, свързано с вас. Добре. Изчаквам подходящото време да разреша проблема. Мъжът млъкна и се покашля. Предостави ми се такава възможност на една доста оживена улица и реших да действам. И какво предприе? Блъснах я пред една кола. Пред свидетели. Имаше ли много хора? Някой видя ли те? Не, никой не забеляза какво направих, побърза да се оправдае той. Но нещо се е объркало. Усещам го по гласа ти. Жената оцеля. Доста е пострадала, но ще се възстанови. Ти си пълен идиот. Какво те накара да си въобразиш, че ще успееш? Изпратих те там да решиш проблема, а ти създаваш нови. Да, така е. Заекна мъжът. Давам си сметка, че досега трябваше да намеря по-добър начин. Добре, че полицията го прие като обикновен пътен инцидент. Тя трябваше да загине, но колата намали. Действах импулсивно, за да не изпусна възможността. Едва при последните думи осъзна, че бе започнал да се оправдава. Работата трябваше да е свършена отдавна. Знам. Провалих се, но няма да се повтори. Това е в твой интерес. Няма да чакам повече. Приключвай,